Осма глава. Секса е голямата и смъртта. Секса дарява индивида за един безмълвен и могъщ инстинкт, който непрекъснато тласка неговото тяло и душа към някой друг. Прави така, щото изборът и преследването на партньор се превръща в едно от най-приятните задължения в неговия живот, като прибавя към притежаването му най-висшето удоволствие, към съперничеството най-силния гняв, а към самотата вечна меланхолия. Какво друго е нужно, за да изпълни звета с най-дълбок смисъл и красота? Лява двойна английска кавичка. Джордж Сантаяна. Смисълът на красотата. 1896. Смъртта е най-голямото порицание, с което природата наказва волята за живот и по-специално присъщия и егоизъм. Тя може да бъде схващана като наказание за нашето съществуване. Тя е болезненото развързване на онзи възел, който актът на раждането е затегнал. Лява двойна английска кавичка. Артур Шопенхауер, светът като воля и идея, суплементи. Когато, носещи в топлата лятна нощ, светулките видят под себе си тревожно проблесващата жълто-бяла светлина, те полудяват от страст, мълците пускат по вятъра шепа магия, която ще накара другия пол да долети от километри, яростно пореки въздуха с криле, пълните разперват своето прекрасно синьо-зелено оперение и всички женски изпадат в трепет, съперничащи си зрънцат цветен прашец и схвърлят малки тръбички, които се втурват надолу по женския отвор на цветията към очакващите ги яйца, светещата се пия изригва рапсодии от светлини, като сменя шарките, яркостта и цветовете на своята глава, пипала и очи, тенията грижливо снася 100 000 оплодени яйца в един единствен ден, големият син кит резонира през океанските дълбини и издава плачещи звуци, които преодоляват стотици или дори хиляди километри, за да достигнат до друг. Търпеливо чакащ самотен гигант, бактериите се примъкват една до друга и се сливат, цикадите извисяват гласове в една обща любовна серенада, двойките медоносни пчели се отправят на брачен полет, от който само единият партньор ще се завърне, мъжките риби разпръсват семето си над слизестата купчина яйца, снесена там от Бог знае кой, кучетата обикалят и душат при среща задните си части, търсейки любовни секрети. Цветята изпускат знойни аромати и украсяват листенцата си с ярки ултравиолетови реклами, които да примамят минаващите наблизо насекоми, птици или прилепи, мъжете и жените пеят, танцуват, обличат се, кичат се, рисуват се, позират, усекатяват се, изискват, принуждават, молят, умират и рискуват живота си. Би било прекалено да твърдим, че любовта кара Земята да се върти. Планетата се върти, защото се е въртяла, когато се е образувала. И след това просто не е имало какво да я спре. Но почти маниакалното отдаване на секса и любовта, което наблюдаваме при повечето растения, животни и микроорганизми, които познаваме, е един от вездесъщите и силно впечатляващи аспекти на живота на Земята. Той изисква своето обяснение. Каква е ползата от всичко това? За какво е този въртоп от страст и лудост? Защо в името на секса организмите се отказват от съня и храната и с радост се излагат на смъртна опасност? Някои същества, сред които са и нормални по размер растения и животни, като например глухарчетата, саламандрите, някои риби и гущери, могат да се размножават и без секс. Изглежда, че през повече от половината от историята на живота на Земята организмите се справяли чудесно и без него. За какво служи сексът? Освен това, сексът е скъп. Той изисква невероятни генетични програми, които да композират песните и танците на прелъстяването. Те служат, за да провокират производството на сексуални феромони, за да могат да покарат героични рога, които да служат единствено за победа над съперниците, за да се създадат влизащи една в друга части, ритмични движения и изпълващото партньорите желание за секс. Всичко това изисква обилни енергийни ресурси, които биха могли да бъдат вложени в нещо, което да бъде очевидно по-полезно за индивида в краткосрочен план. Освен това някои от нещата, на които живите организми се излагат в името на секса, представляват пряка заплаха за самите тях. Демонстриращият се палун е много по-уязвим за хищниците, отколкото би бил, ако беше незабележим, страхлив и отцветен в убити тонове. Сексът освен това предоставя много удобен и потенциално смъртоносен канал за пренасянето на болести. Цялата тази цена трябва да бъде повече от овъзмездена от ползите, които предлага. Какви обаче са тези ползи? Може да прозвучи малко глупаво, но биолозите не могат да обяснят напълно, за какво точно служи сексът. В това отношение ситуацията не се е променила чувствително в сравнение с 1862 година. Запетая, когато Дарвин пише следното. Не познаваме дори и малко първа причината на сексуалността,
Защо е необходимо новите същества да се получават от свързването на два разнополови елемента? Целият този проблем е все още заболен в мрак. Лява двойна английска кавичка. През 4 милиарда години естествен подбор инструкциите постепенно са били изгладени и настроените стават все по-сложни, по-многобройни, по-устойчиви на грешки, по-универсални. Това са комбинации от ата, гата, татаицата на ръчници, написани на ръка за азбуката на живота и конкуриращи се с други подобни наръчници, издадени от други фирми. Организмите се превръщат в средства, чрез които инструкциите протичат и се възпроизвеждат, чрез които се създават и изпитват нови инструкции и върху които се упражнява подбор. Кокошката, пише Самюел Бътлер, е начинът, по който едно яйце създава друго яйце. Именно на това ниво трябва да разберем, за какво служи сексът. В състояние сме да обясним повечето от молекулярните механизми на секса. За начало можем да се спрем на някои от онези микроорганизми, които правят това, което на много хора би се сторило невъзможно – размножават се без секс. Веднъж на всяко поколение техните нуклеинови киселини надлежно се възпроизвеждат от специално подготвените за целта молекулярни строителни материали ата, гата, татаицата. След това всяка една от функционално идентичните молекули взема по една половина от клетката и си тръгва. Всичко прилича до известна степен на разделяне на собствеността при развод. По-късно процесът се повтаря. Всяко следващо поколение е точно копие на предходното, всеки организъм е огледално изображение почти идентично, до последния митохондрия и двигателна власинка на своя единствен родител. Ако съществото е добре адаптирано към средата и тя се запази същата, този модел ще се окаже успешен. Единствено мутациите нарушават от време на време монотонния му ход. Те обаче, за пореден път ще подчертаем, обикновено донасят със себе си повече вреда, отколкото полза. Мутациите ще засегнат всички следващи поколения, освен ако, което е малко вероятно, някъде надолу по веригата не се появи компенсаторна мутация. При тези обстоятелства темповете на еволюцията са бавни, както показват и фосилните находки от периода между преди 3,51 милиарда години, тази е до появата на секса. Представете си сега, че вместо да наблюдавате бавните и произволни промени в генетичната информация, можете за едно единствено действие да добавите към част от вече съществуващото послание дълъг и сложен набор от нови инструкции, не просто промяна в една буква или дума от НК-кода, а цели томове от вече изпробвани наръчници. Представете си сега същото това пренареждане при всяко следващо поколение. Идеята е глупава. Ако сте идеално приспособени към някаква непроменлива или много крайна среда, тогава всяка промяна би била към по-лошо. Но ако светът, към който трябва да се адаптирате, е хетерогенен и динамичен, за еволюционния процес ще е по-добре, ако с всяко ново поколение се прибавят купища нови генетични инструкции, вместо да се разчита на някоя и друга случайна промяна на овца. Освен това, ако бихте могли да размествате гените, вие и вашите наследници ще можете да се измъкнете от капана, заложен от натрупването поколение след поколение на вредоносни мутации. Вредните гени могат да бъдат заменени бързо от по-добри. Сексът и естественият подбор действат като някакъв вид коректор, който заменя неизбежните мутационни грешки с незаразени инструкции. Може би именно по тази причина еукариотните организми внезапно демонстрират такова разнообразие в различни еволюционни линии, които ще доведат до протозоата, като например чехълчетата, плазмодиите, като причиняващи е маларията, водораслите, гъбите, всички сухоземни растения и всички животни точно около времето, когато внезапно изнамират секса. Някои съвременни организми от бактериите, през листните въшки до трепетликите понякога се възпроизвеждат по полов път, а понякога по безполов. Могат го и по двата начина. Други глухарчетата, например, и някои къмшичесто опашатви гущери са продукт на една по-късна трансформация от полови към безполови форми. Това поне е ясно от тяхната анатомия и поведение. Глухарчетата произвеждат цветове и нектар, които са напълно ненужни за тяхното понататъчно възпроизвеждане. Без значение колко активни са пчелите, те просто не могат да послужат като посредници при тяхното оплождане. При къмшичесто опашатите гущери, всеки индивид е женски и новоизлюпените гущерчета нямат биологични бащи. Тяхното възпроизвеждане обаче все още изисква хетеросексуална любовна игра или формална копулация с мъжки от друг вид гущери, които са полови, но които не могат да оплодят женската, или ритуална псевдокопулация с други женски от същия вид.
Очевидно сме свидетели на един ранен етап малко след трансформацията на глухарчетата и гущерите от полови в безполови същества, когато все още не е изминало необходимото време, за да бъдат заличени всички записи и функции на секса. Може би има обстоятелства, при които е по-добре един организъм да се размножава по полов път, и други, при които не е. Може би в зависимост от външните условия някои същества предпазливо преминават от едното състояние в другото и след това обратно. Както и да е, на нас не ни е предоставена подобна възможност. Не можем да се отървем от секса. Колкото и да е странно, днес се наблюдава още един механизъм на разместване на гени, подобен на сексоинфекциите. Един микроб прониква в по-голям организъм, прокрадва се през защитите и вмъква своята нуклеинова киселина в тази на домакина. В клетката се съдържат сложни машини, които работят на празен ход и са готови да се включат във всеки един момент. Те читат и възпроизвеждат съществуващите комбинации от АТА, ГАТА, ТАТА и ЦТА. Въпросните машини обаче не са достатъчно добри, за да могат да различат чуждите нуклеинови киселини от собствените. Те са печатна преса за наръчници с указания, която веднага щом бъде включена е готова да копира всичко. Паразитът натиска копчето, новите инструкции стигат до клетъчните ензими и от тях се пръкват цели орди от новоизлюпени паразити, жадни за още завоевания. Може да се случи така, че мъртвите да успеят да правят секс и така да създадат потомство. Когато една бактерия умира, нейното съдържание се разлива наоколо. Нейните нуклеинови киселини не осъзнават смъртта на организма и дори докато се разпадат бавно, техните фрагменти остават функционални за известно време, подобно на откъснатото кръче на насекомо. Ако един от тези фрагменти бъде погълнат от случайно минаваща, здрава, бактерия, той може да бъде включен в нейните собствени нуклеинови киселини. Този механизъм може би служи като независим запис на това какво гласят незасегнатите инструкции и съдейства за поправката на променената от кислорода ДНК. Възможно е тази изключително примитивна форма на секс да се е развила паралелно с кислородната атмосфера на Земята. Макар и порядко, случват се и постранни, химерични комбинации от гени, например между бактерия и риба. Днес не само, че можете да намерите бактериални гени в някои риби, но също така е възможно и обратното, в бактерия да присъстват гени от риба, или между песоглавец и котка. Изглежда, чуждите гени са били донесени от някакъв вирус, той се прикача към ДНК на приемника, възпроизвежда се и с течение на времето се приспособява към него. След това се освобождава и инфектира друг вид, като пренася със себе си част от гените на първия. Известно е, че котки са придобили вирусни гени от песоглавци някъде по бреговете на Средиземно море преди между 5 и 10 милиона години. Вирусите все повече започват да приличат на скитащи се гени, които единствено по случайност могат да причинят болест. Но ако по-настояще може да се осъществява обмен на гени между толкова различни същества, то много по-лесно би трябвало да бъде за същите тези гени да се появят отново непреднамерено в организми от същия или много близък вид. Възможно е сексът да е започнал като инфекция, която едва по-късно бива институционализирана от инфектиращите и инфектираните клетки. Представете си, че два индивида от един и същ вид, които са далечни роднини и всеки един от тях е в процес на възпроизвеждане, случайно положат една до друга по една от своите вериги нуклеинови киселини. Един малък сегмент от едната изключително дълга верига може да гласи примерно АКАКТЦГАТЦТ, запетая, а съответстващият му от другата ТАЦАТЦГГГЦГКАТ. И двете дълги молекули на нуклеиновите киселини се прекъсват на едно и също място, в случая, точно след АК в първата молекула и ТАТЦ във втората, откъдето се кръстосват, като всяка взема сегмент от другата АКГГГЦГКАТ и ТАЦАТАЦАТАЦАТАЦАТАЦАТА. В резултат от тези генетични прегрупирания се образуват две нови комбинации от инструкции и следователно на бял свят се появяват две съвсем нови същества. Те не са точно химери, тъй като произхождат от един и същ вид, но въпреки това всяко едно от тях притежава набор инструкции, които е възможно никога по-рано да не се съществували в един и същ организъм. Както вече казахме, един ген представлява комбинация от може би няколко хилядията, гата, татаицата, и закодира определена функция, най-често чрез синтезирането на даден ензим. Когато прекъснем молекулата, точно преди повторното комбиниране, разрезът се появява или в началото, или в края на гена, и почти никога в средата. Един ген може да има много функции. Съществените характеристики на всеки организъм, например неговата височина, агресивността му, цветът на козината или интелигентността, обикновено се явяват следствие от това,
че много различни гени действат в синхрон. При наличието на секса е възможно да бъдат изпробвани различни комбинации от гени и съответно да бъдат съпоставяни с по-обикновените вариации. Провежда се обещаваща група естествени експерименти. Вместо всяко следващо поколение в дългата поредица търпеливо да очаква някаква благоприятна мутация, което би могло да продължи в течение на милиони поколения, а видът да не може да чака толкова, организмът е в състояние да придобива нови черти, нови характеристики и изцяло нови адаптивни механизми. Възможно е две или повече мутации, които сами по себе си не допринасят някаква особена полза, но чиято комбинация би могла да е изключително сполучлива да попаднат в един организъм от две много далечни една от друга наследствени линии. Предимствата за вида, най-малкото, изглеждат явни, стига само цената да е поносима. Генетичното прекомбиниране предоставя огромни съкровища от вариации, върху които естественият подбор да може да работи. Едно друго възможно обяснение за запазването на секса, който се явява една прекрасна новост, ни предлага да се замислим върху продължителната оръжейна надпревара между паразитните микроби и техните приемници. В момента във вашето тяло има повече болестотворни микроорганизми, отколкото са хората по Земята. Една единствена бактерия, която се възпроизвежда два пъти за час, ще остави 1 милион последователни поколения само в рамките на вашия живот. Ако има толкова много микроби и толкова много поколения, във всеки един момент е налице огромен брой от микробни варианти, върху които да упражни действието си естественият подбор, особено този, който ще покаже кои са в състояние да се справят с защитите на тялото ви. Някои микроби променят химията и формата на своята повърхност с по-голяма скорост от тази, с която организмът създава нови антитела. Тези малки същества редовно надхитрят поне част от имунната система на човека. Например, тревожните две знак за процент от причиняващите маларията плазмодийни паразити променят чувствително своята форма и стил на прилепчивост с всяко поколение. В светлината на великолепните адаптивни възможности на болестотворните микроорганизми, над хората би надвиснала огромна опасност, ако те биха били генетично идентични, поколение след поколение. Много бързо рояка еволюиращи бактерии ще достигне нашия брой. Винаги ще има вариант, който да надхитри защитите ни и да се намърда някъде. Но ако нашата генетична информация се преподрежда с всяко следващо поколение, имаме много по-големи шансове да продължим да изпревърваме потенциално смъртоносното нахлуване на болестотворни микроби. В случая с тази високо ценена хипотеза, сексът служи да всява хаос сред нашите врагове и се явява ключов за нашето здраве. Тъй като мъжките и женските индивиди са различни от физиологична гледна точка, те понякога следват различни стратегии, чрез които всеки един се опитва да предаде своята собствена наследственост. Тези стратегии, макар разбира се да не са напълно несъвместими, въвеждат определен конфликтен елемент в отношенията между двата пола. При много видове влечуги, птици и бозайници женската снася ограничен брой яйца наведнъж, при това само веднъж годишно. При това положение има смисъл тя да бъде дискриминираща при своя избор на партньор и да се отдаде изцяло на грижата за оплодените яйца и малките. Мъжкият, от друга страна, разполага с огромно количество семенни клетки. Един здрав млад примат отделя до няколко стотин милиона при всяка еякулация и има способността да еякулира многократно всеки ден. Поради това той често е в състояние да продължи своята собствена наследственост чрез многобройни и безразборни копулации, стига да може да се справи. Той може да бъде много по-страстен и пламенен, и едновременно с това е много по-вероятно да се мести от партньор на партньор, прелъстивайки, перчейки се, сплашвайки и оплождайки колкото се може повече женски. Освен това, тъй като има и други мъжки, които имат същата стратегия, мъжкият никога не може да бъде сигурен дали определено оплодено яйце или малко е негово или не, защото тогава трябва да хаби време и енергия за изхранването и отглеждането на един млад организъм, за който дори не е сигурен, че носи неговите гени. Една подобна инвестиция може да облагодетелства потомството на неговия съперник, а не неговото собствено. По-добре да оплоди още женски. Разбира се, това в никакъв случай не е неизменният модел. Има видове, при които женската се старае да се чифто с колкото се може повече мъжки, както и такива, при които мъжкият има голяма и дори основна роля при отглеждането на малките. Над 90 знак за процент от познатите видове птици са моногамни. Същото важи и за 12 знак за процент от маймуните и човекоподобните маймуни. Тук трябва да прибавим също всички вълци, чакали, койоти, лисици, слонове, полските мишки, бобрите и миниатюрните антилопи. И все пак моногамен не означава сексуално ексклузивен при много видове,
при които мъжкият помага за отглеждането на децата и ще грижи за майката, той също така обича да кръшка и за малко страничен секс. Тя също не отхвърля другите мъжки. Биолозите наричат това смесена стратегия на чифтосване или извънсемейно чифтосване. Доказано е, че до 40 знак за процент от малките, отгледани от моногамни птичи двойки, носят в генетичната си информация следи от потайни срещи. Същите числа биха могли спокойно да важат и за хората. И все пак моделът, при който женската е избирателна по отношение на своя сексуален партньор, а мъжкият се отдава на сексуални приключения с много различни партньори, е много широко разпространен, особено при бозайниците. Има най-различни начини на съвкупление, сигнални миризми и всякакви други механизми, чрез които при висшите организми гените на един организъм да бъдат свързани с тези на друг организъм, така че молекулите да могат да застанат една до друга и да се кръстосат. Това обаче е само хардуерът. Централното сексуално събитие от бактериите до хората е размяната на комбинации. Хардуерът служи за целите на софтуера. В началото целият секс вероятно е бил несръчен, объркан и случайен микробният еквивалент на един чаршафен фарс. Преимуществата обаче, които сексът придава на бъдещите поколения, изглежда са толкова големи, а цената е толкова скромна, че съвсем скоро естественият подбор се заема да създаде по-добър сексуален хардуер, както и необходимия нов софтуер, чрез който да бъде затвърдена решимостта за сексуално общуване. По-страстните индивиди, макар във всичко друго да са подобни на останалите, обикновено оставят повече потомство от похладно настроените свои събратия. Макар и да не познават селективните предимства от създаването на нови комбинации, организмите все пак са развили едно непреодолимо желание да обменят своите наследствени указания. Подобно на колекционерите, които си разменят книжки с комикси, пощенски марки, бейсболни картички, кърфици, чужди монети или автографи на знаменитости, те не се замислят върху действията си, просто не могат да се въздържат. Търговията е поне на 1 милиард години. Две чехълчета могат да се свържат такъв поне изразът, за да обменят генетична информация и след това да се разделят отново. Повторното комбиниране на гените не изисква задължително наличието на пол. Няма мъжки бактерии и женски бактерии и бактериите не правят секс, не обменят сегменти от своите ДНК при всеки акт на възпроизвеждане. Но половите растения и животни го правят. Както и да го погледнете, прекомбинирането на гените означава, че всеки нов организъм има двама родители вместо един. Това означава, че членовете на един и същ вид, тук трябва да имаме предвид, че като се изключи периодът на ухажване, индивидите от повечето видове са асоциални и живеят сами, трябва да организират едно изключително важно действие, което може да бъде изпълнено единствено по двойки. Двата пола може и да имат леко разминаващи се цели и стратегии, но въпреки това сексът изисква и това е задължително условие някакво сътрудничество. След като веднъж на света се е появил един толкова могъщ стимул, той би могъл да доведе, като се мине през най-различни естествени етапи и до появата на други видове кооперация. Сексът събира цели видове не само чрез взаимната защита от кумулативното натрупване на опасни мутации и чрез създаването на нови адаптивни механизми към променливите околни условия, но също така и в смисъла на едно непрекъснато, колективно предприятие, което смесва различни наследствени линии. Това е много различно от несексуалната практика, при която има много паралелни наследствени линии, като организмите от всяка една от тях са почти идентични поколение след поколение, а между отделните линии има близки родствени връзки. Когато сексът става централен елемент на възпроизвеждането, на сцената излиза привлекателността на представителите на единия пол за тези от другия, както и драмата по избора измежду различни съперници. Близки теми са сексуалната ревност, истинските и демонстративните битки, грижливото отбелязване на самоличността и местонамирането на потенциалните сексуални партньори и съперници, принудата и насилието. Всичко това на свой ред води, както е отбелязал Дарвин, към еволюцията на странни и чудни предатъци, на многоцветни шарки, на поведение на ухажване, което хората често намират за красиво, дори при индивиди от много далечни спрямо тях видове. Според Дарвин именно този сексуален подбор би следвало да стои в основата на естетическото чувство при човека. Тук ще цитираме един биолог от XXV, относно това какво сексуалният подбор е развил при птиците. Гребени, плетеници, гриви, яки, пелерини, шлейфове, штори, израстъци по крилата и клюновете, цветни човки, опашки с най-странни и изящни форми, мехури, ярко отцветени части от гола кожа, издължени пера, крака и ногти в различни окраски. Почти винаги по-късността е красива.
лява двойна английска кавичка. Бихме добавили особено в очите на птицата от другия пол, която избира своя сексуален партньор отчасти въз основа на добрия му външен вид. След това модната красота бързо се разпространява сред популацията, дори и нейният стил да не е, как да кажем, особено подходящ за избягването на хищници. И наистина всички тези атрибути се разпространяват, дори и ако по този начин животът на индивида се съкращава чувствително. Стига, разбира се, ползата за идните поколения да е достатъчно голяма. Едно от обещаващите обяснения за пищната показност на мъжките риби и птици пред женските от техните видове твърди, че по този начин той демонстрира своето здраве и перспективи. Ярките пера и блестящите люспи показват отсъствието на зарази, билото червей, кърлежи или гъбички като женските, едва ли следва да се изненадваме, предпочита да се съешават с мъжки, които не са обремени от паразити. Един вид сиомги се изтощават смърт, за да хвърлят хайвера си, те плуват срещу течението на могъщата река Колумбия, героично прескачат праговете и всичко това в едно целенасочено усилие, което ще помогне на техните комбинации да се запазят в бъдещите поколения. В момента, в който изпълнят задачата си, те буквално се разпадат, започват да се люспят, перките им опадват и съвсем скоро, само часове след хвърлянето на хайвера, умират и придобиват един много специфичен аромат. Изпълнили са предназначението си. Природата не е сентиментална. Смъртта е част от нея. Това никак не прилича на много по-малко драматичното безполово размножаване на други организми, като например чехълчетата, при което дори далечните потомци са почти напълно идентични със своите отдавнашни предци. Древните организми могат до някъде оправдано да бъдат описани като все още живи. Заедно с всички свои предимства, сексът е донесъл и още нещо, края на безсмъртието. Като общо половите организми не се размножават чрез делене, чрез просто разпадане на две. Големите макроскопични полови организми се възпроизвеждат, като изграждат специални полови клетки, често познатите ни сперматозоиди и яйцеклетки, в които са събрани гените на следващото поколение. Тези клетки живеят толкова дълго, колкото е необходимо, за да изпълнят предназначението си. Те не могат нищо друго. При половите същества двамата родители не разделят по-равно частите на тялото си, за да ги предадат след това на двете си деца. Обратното, родителят в крайна сметка умира, като оставя звете на своето потомство, което също така ще умре, когато му дойде времето. Индивидуалните безполови организми умират по погрешка, ако им липсва нещо или ако станат жертва на някакъв инцидент. Половите организми са програмирани да умрат, това е заложено в телата им. Смъртта служи като болезнено напомняне за нашите ограничения и слабости. А също така и за връзката ни с нашите предци, които са умрели, за да живеем ние. Колкото по-активни са ензимите, занимаващи се с проверката и поправките на ДНК информацията при големите многоклетъчни организми, толкова по-голяма е средната продължителност на живота им. Когато въпросните ензимите самите, разбира се, синтезирани под контрола на гените на същия този организъм, намалеят или понижат активността си, грешките при възпроизвеждането се увеличават и натрупват и отделните клетки все по-често се опитват да изпълнят безсмислени указания. Като отпусне малко крайната строгост на своето копиране, ДНК може да организира в подходящия момент собствената си смърт, както и тази на съществото, изпълняващо нейните заповеди. Където сексът предизвиква смъртта на индивидуалния организъм, там също така предоставя живот на наследствената линия и на вида. И още независимо от това колко последователни поколения са били регистрирани при почти идентичните безполови същества, в крайна сметка натрупването на вредни мутации ще унищожи клона. Ще се появи поколение, в което всички индивиди ще са по-малки и по-слаби, и тогава ще чуете как изчезването на вида е вече в ход. Сексът е единственото спасение. Сексът подмладява ДНК и я възстановява за следващото поколение. Има основания да изпадаме в екстаз от него. Преди 1 милиард години е била сключена сделка. Радостите на секса в замяна на загубата на личното безсмъртие. Секс и смърт не можете да имате едното без другото. Природата не обича да се пазари. Първите живи същества не са имали родители. В продължение на около 3 милиарда години всеки един организъм е имал само един родител и е бил много близо до безсмъртието. По-настояще много същества имат по двама родители и всичките са неизменно смъртни. Поне доколкото ни е известно, няма създание, което да има трима или повече родители, макар да не изглежда от физиологична и поведенческа гледна точка да е много по-трудно осъществимо, отколкото е с двама. И съответното разнообразие на генетичното прекомбиниране ще бъде по-голямо.
Също така ще се подобрят и възможностите да се разпознае грешката в едно от посланията, когато отклонилата се от нормата комбинация бъде сравнена с две други. Може би на някоя друга планета. Когато чуе любовния зов на мъжкия, женската кръвова птица веднага заема една елана сам поза, която непогрешимо демонстрира готовността и за копулация. Възрастни женски, които са били отгледани изолирано, също заемат тази поза, при това в момента, в който чуят серенадата на мъжкия. Съответно и мъжките, които са били отгледани отделно, макар и никога през живота си да не са чували въпросната любовна песен, все пак я знаят на изуст. Музикалните акорди, както и информацията за това каква би трябвало да е реакцията към тях, са закодирани в генетичните инструкции на вида. Може би когато чуе зова на мъжкия, женската се влюбва поне малко в него. Също е възможно и той когато я види да реагира на неговия сигнал да се влюбва поне малко в нея. Като контраст на родителската грижа и родствения подбор, които са изключително добре застъпени при птиците и бозайниците, много жаби и риби изяждат своите малки. Канибализмът е често срещано явление не само при извънредни обстоятелства, като например пренаселеност или глад, но също така и в ежедневни ситуации. Има изобилие от малки, които вече са надебелели и са се превърнали в удобни хранителни пакети, докато от друга страна са необходими само няколко, които да оцелеят и да продължат наследствената линия. Освен това липсва и един нежен семеен живот, който да има възпиращо действие. Родителските грижи обаче не са ограничени само до звета на птиците и бозайниците. Понякога се срещат и при рибите и дори при безгръбначните. Женските торни бръмбари, снесли яйцата си в люпилните, които сръчно са оформили от животински изпражнения, дават мило и драго за своите малки. Също така и нилските крокодили, чието челюсти спокойно могат да прехапят човек на две, внимателно разнасят в устата си своите малки, които надничат измежду зъбите подобно на туристи от автобус. Дори и да става дума просто за генетични комбинации, които работят в свой собствен интерес, все пак в животинския свят има нещо, което един външен наблюдател би могъл да интерпретира като любов. Това е особено валидно за епохите след изчезването на динозаврите. С появата на приматите започва истинският разцвет на това чувство. То служи, за да обедини един вид и всъщност да оформи нещо, което се доближава до една обща лоялност. Първостепенната важност на възпроизводството, чувството, че следващото поколение е всичко или почти всичко, което има значение, това се демонстрира най-ясно от тези видове, чието представители и от двата пола измират бързо и в огромни количества, непосредствено след зачеването и след като са били взети необходимите мерки оплодените яйца да бъдат опазени. При други видове, сред които е и нашият, родителите имат жизнено важната роля да защитават и възпитават малкото, поради което за тях има живот и след копулацията. Иначе поколението на родителите би изпълнило своята роля и би било отстранено от сцената, преди да е почнало да се конкурира за едни и същи ресурси със собственото си потомство. Адаптивното значение на това да бъдат свързани две различни нишки ДНК е толкова голямо, че вследствие на него настъпват сериозни промени в анатомията, физиологията и поведението на организмите. Тези изменения служат единствено на нуждите на тези две молекули. И докато сътрудничеството е налице далеч преди появата на секса, например в строматолитните колонии, или в симбиотичните отношения между клетката и нейните хлоропласти и митохондрии, именно сексът внася в звета един нов вид коопериране, общото усилие и саможертвата. Що се отнася до различните сексуални стратегии на мъжките и женските, там той е въвел едно ново творческо напрежение, което изисква съгласуване и компромис, както и още един силен мотив за съперничество. Нашият собствен вид може да послужи като пример за определящата роля на секса толкова добре, колкото и всеки друг. И не става дума само за половия акт като такъв, а за всички съпътстващи го приготовления, последствия, връзки и мании. Сексът е отговорен за голяма част от индивидуалността, характера, ежедневието и драмата на живота на Земята. Относно преходността. Идваме. Единствено за сън. За сънища. Лъжа. Лъжа е той. Да живеем на Земята идваме. Подобно на плевели. Всяка пролет. Зеленеем. Със сърце отворени. Телата ни цветя създават. И падат след това попарени. Лява двойна английска кавичка. Поеми на цутекските племена. Девета глава. Колко тер голям на КА е границата. Колко различен е инстинктът в ниската свиня, сравнен с твоя, полуразумни слоне. Колко тънка е границата помежду него и разума, завинаги отделни, и все пак толкова сблизки. Спомени и разсъждения в едно. Колко тънка е границата, делеща мисълта от чувството,
Лява двойна английска кавичка. Александър Пулп, есета, посветени на човека. Повечето хора биха предпочели живота пред смъртта. Защо обаче? Трудно е да се даде еднозначен отговор. Често се цитира някаква енигматична воля за живот или жизнена сила. Но какво може да обясни тя? Дори жертвите на най-жестока бруталност и непоносима болка могат да запазят своя купнеж, понякога дори истинска охота за живот. Защо според космическата подредба на нещата един индивид трябва да остане жив, а друг не? Това е труден, невъзможен или дори безсмислен въпрос. Животът е дар, който сред огромния брой от възможни, но нереализирани създания само малцина имат привилегията да изпитат. Като изключим някакви съвсем безнадеждни обстоятелства, почти никой не желая да се откаже от него доброволно, поне не и преди настъпването на много напреднала възраст. Същото объркване съпровожда и секса. Малцина, поне в наши дни, правят секс със съзнателната цел да бъде продължен видът или дори тяхната собствена генетична информация. Едно подобно решение с такава цел, до което да е достигнато по рационален път, се среща изключително рядко при младите индивиди. В повечето от човешките владения на Земята, средностатистическият индивид не надживява с много младостта. Запетая, сексът е своята собствена награда. Страстите на живота и сексът са вградени в нас, те са предварително програмирани. Заедно те изминават дълъг път към подготовката на едно многобройно потомство с леко различаващи се генетични характеристики, което е най-съществената първа стъпка към това естественият подбор да изпълни задълженията си. Следователно, ние се явяваме почти несъзнателни уредия на естествения подбор инструменти, готови да се подчиняват на неговата воля. Доколкото въобще сме в състояние да преценяваме собствените си чувства, не можем да открием заложената в тях цел. Всичко това е добавено по-късно. Всички социални, политически и теологични оправдания представляват опити да рационализираме човешките чувства, след като те вече са станали факт. Те са едновременно и изключително очевидни, и дълбоко загадъчни. Сега си представете какво би било, ако не изпитвахме никакъв интерес към обясняването на тази материя, ако нямахме предразположеност към разсъждения и съзерцание. Да предположим, че безусловно приемем своите предварително заложени инстинкти за оцеляване и възпроизвеждане и посветим цялото си време на това да ги следваме. Дали това няма да се доближи до нивото на мислене на повечето други организми? Всеки един от нас може да разпознае двата модела, които съществуват в съзнанието ни. Често е необходимо просто една кратка интроспекция. Религиозните автори са ги описали като нашето животинско или духовно състояние. В ежедневния език правим разлика между чувство и мисъл. Сякаш в главите ни са заложени две различни отношения към света, от които второто се е появило едва наскоро в хода на еволюционния процес. Замислете се върху света на един кърлеж. Като оставим на страна акта на съвкуплянието, какво трябва да направи той, за да продължи рода си? Кърлежите често нямат очи. Мъжките и женските се откриват взаимно по миризмата обонятелни знаци, наречени полови феромони. За много кърлежи въпросният феромон се явява една молекула, обозначавана като 2,6 дихлорофенол. Ако са е въглероден атом, на водородният, нулакислородният и са хлорния, то бихме могли да изпишем тази пръстеновидна молекула последния начин и 6G3-2. Необходимо е съвсем малко количество 2,6 дихлорофенол, за да полудеят кърлежите от страст. След чифтосването женската се покатерва на първия срещнат храст и застава на някоя листо или клонка. Откъде знае накъде е нагоре? Кожата и може да усеща посоката, от която идва светлината, макар тя самата да не може да създаде оптична картина на нещата наоколо. Изправила се на върха на съответното клонче или листо, изложена на всички стихии, тя чака. Все още няма зачеване. Семенните клетки са вътре в нея и са добре опаковани. Те са складирани за дълъг срок. Тя може да чака, без да се храни, в продължение на месеци и дори години. Много е търпелива. Тона, което чака, е определен аромат, полъх от още една специфична молекула, може би тази на маслената киселина, която може да се изпише като и 3G7 сун. Много бозайници, сред които са и хората, изпускат бутериновата киселина от кожата и половите си органи. Малък облак от тази субстанция ги следва навсякъде, подобно на миризмата на евтин парфюм. Тя играе роля за сексуалното привличане между бозайниците. Кърлежите обаче я използват за намирането на храна за бъдещите майки. Когато женският кърлеж усети полъха на маслената киселина изпод себе си, тя просто се пуска. Пада с прибрани кръчета и ако извади късмет, се приземява на гърба на някой преминаващ бозайник. Ако не, пада на земята,
Отърсва се и се опитва да си намери друг храст, на който да се покатари. Дясна кръгла скоба. След като се захване за козината на своя нищо неподозиращ домакин, тя си проправя път през гъстелака, за да си намери някое по-малко космато място, участък нежна топла гола кожа. Там пробива епидермиса и се напива до носите с кръв. Бозаникът може да усети обуждането и да отръска кралежа, или целенасочено да разреше козината си и да го извади. Плъховете прекарват повече от една трета от времето, през което ходят, в приглаждане и отъркване. Кърлежите могат да изсмучат много кръв, те инжектират невротоксини и разнасят болестотворни микроби. Те са опасни. Твърде голям брой кърлежи върху един бозайник могат да предизвикат анемия, загуба на апетит и дори смърт. Маймуните и човекоподобните маймуни щателно претърсват козината на близките си, това е един от основните им културни идиоми. Когато открият кърлеж, те внимателно го отстраняват и го изяждат. В резултат от това са изключително чисти от подобни паразити, когато са в естествената си среда. Ако все пак женският кърлеж успее да избегне рисковете на почистването и се напие с кръв, пада тежко на земята. Вече подсилена, тя отваря камерата, където са складирани семенните клетки, снася оплодените яйца, някъде около 10 000 броя, в почвата и умира нейните потомци ще продължат цикъла. Отбележете, колко прости са сетивните способности, които са необходими на един кърлеж. Може би са се хранили с кръв от влечуги още преди да се появят първите динозаври, но репертуарът им от умения продължава да е сравнително мизерен. Един кърлеж трябва да може да реагира на светлина, за да знае къде е нагоре. Той трябва да може да помирише маслената киселина, за да знае кога да скочи върху животното. Трябва да усеща топлината. Трябва да може да намира път около изпречили се препятствия. Всичко това не изисква кой знае какво. Днес ние имаме много малки фотоклетки, които лесно могат да открият слънцето на едно безоблачно небе. Разполагаме с многобройни химични аналитични инструменти, които регистрират малки количества маслена киселина. Създали сме и миниатюрни инфрачервени сензори, които усещат топлината. И наистина, всички тези приспособления са летели на космическите апарати, изпратени да изследват чужди светове, например при мисиите Викинг до Марс. Създадено е цяло ново поколение подвижни роботи за изследване на повърхността на други планети. Те са в състояние да намерят пътя си около големи препятствия. Необходим е известен прогрес в миниатюризацията, но вече не сме много далеч от това да можем да построим малка машина, която да повтори, а всъщност многократно да надмине основните средства, с които кърлешът възприема външния свят. Със сигурност можем да я екипираме из една подкожна спринцовка. И все пак ще ни бъде трудно да повторим храносмилателния тракт и системата за възпроизвеждане на кърлежа. Много далеч сме от това да можем да пресъздадем, тръгвайки от нулата, биохимията на един кърлеж. Дясна кръгла скоба. Как би изглеждал светът на кърлежа от неговата гледна точка? Ще трябва да познавате светлината, маслената киселина, 2,6 дихлорофенола, топлината на животинската кожа и препятствията, през които трябва да преминете. Няма картина, изображение, никаква представа за заобикалящата ви природа. Вие сте сляп. Освен това сте и глух. Имате ограничено обоняние. Определено не се справяте много добре с мисленето. Следователно имате много ограничена представа за външния свят. Това обаче, което знаете, е напълно достатъчно за целите ви. Нещо тупва на стъклото и вие вдигате поглед. Един молец се е блъснал в прозрачното стъкло. Той въобще не е разбрал, че там има стъкло. Молците и други подобни създания съществуват от стотици милиони години, а стъклените прозорци едва от няколко хиляди. След като вече си е ударил главата в прозореца, какво е следващото нещо, което прави молецът? Отново си удря главата. Можете да забележите как насекомите продължават да се хвърлят срещу прозорците, като дори оставят части от себе си по стъклото, без да научат нищо от преживяното. Явно в техните мозъци има проста програма за летене, без нищо друго, което да им позволи да отбележат сблъсъците си с невидимата стена. Програмата няма коригираща функция, която да каже, ако продължавам да се блъскам в нещо, макар да не мога да го видя, значи трябва да се опитам да го заобиколя. Развиването на една такава функция просто има своята еволюционна цена и съвсем доскоро не е имало нищо, което да наказва молците за това, че я нямат. Те освен това не притежават и многоцелева програма за решаване на проблеми, която да отговори на това предизвикателство. Молците просто не са подготвени за един свят, в който има прозорци. Ако можехме да вникнем в мозъка на молеца, може би щеше да ни бъде простено да заключим, че там всъщност няма много мозък.
И все пак, дали не бихме могли да разпознаем и в самите себе си и не само в тези от нас, които са изпаднали в някакъв патологичен синдром определени обстоятелства, при които продължаваме да правим едни и същи глупави неща, въпреки необоримите доказателства, че по този начин си създаваме само проблеми, не винаги се справяме по-добре от молците. Известни са случаи, при които дори държавни глави са се блъскали в стъклени врати. В хотелите и обществените сгради има големи червени кръгове или други знаци, които да ни предупредят за наличието на тези почти невидим прегради. Ние също сме се развили в свят без прозрачни стъкла. Единствената разлика между нас и молците е, че много рядко се случва просто да се отърсим и отново да се засилим към стъклената врата. Подобно на много други насекоми, и гасениците следват ароматните следи, оставени от себеподобните им. Нарисувайте на земята невидим кръг от ароматни молекули и поставете на него няколко гасеници. Подобно на локомотиви на затворени релси, те ще продължат да обикалят по него завинаги или поне докато не се изтощят до смърт. Какво си мисли гасеницата, ако въобще си мисли нещо? Може би нещо от сорта на «Този пред мен явно знае къде отива и затова ще го следвам до края на света». Почти винаги следването на ароматната следа ще ви отведе до друга гасеница от вашия вид, като това определено е мястото, където искате да бъдете. В природата почти никога не се срещат пръстеновидни следи, освен ако не се появи някой твърде изобретателен учен. И следователно тази слабост в тяхната програма почти никога не вкарва гасениците в беда. Отново засвидетелстваме един прост алгоритъм, без следа от някакъв изпълнителен интелект, който да пресява разнородните данни. Когато една пчела умира, тя изпуска феромон на смъртта, характерна миризма, която сигнализира на оцелелите да изнесат трупа от кошера. Това може да ви се стори един върховен последен акт на обществена отговорност. Тялото бързо е избутано и изтеглено от кошера. Смъртният феромон е олейнова киселина, една сравнително сложна молекула с H3, SH2, 7 СН равно СН, SH2, 7 СН, където равно обозначава двойна химична връзка. Какво ще стане, ако капнем една капка олейнова киселина върху жива пчела? Тогава, без значение колко силна и жизнена е, тя ще бъде изнесена с викове и крясъци от кошера. Дори и царицата, ако бъде напръскана с минимално количество олейнова киселина, ще се наложи да изтърпи този позор. Дали пчелите разбират опасността от труповете, които се разлагат в кошера? Дали са неясно със съществуването на връзка между смъртта и олейновата киселина? Имат ли въобще представа какво е смъртта? Дали могат да проверят сигнала на олейновата киселина спрямо друга, независима информация, като например наличието на нормално спонтанно движение? Отговорът на всички тези въпроси почти със сигурност може да бъде само един не. В живота на кошера няма друг начин една пчела да изпусне миризмата на олейнова киселина, освен като умре. Няма никаква необходимост от сложни умозрителни механизми. Възприятията на пчелите са напълно достатъчни за техните нужди. Дали умиращото насекомо прави едно последно усилие да синтезира олейнова киселина, за да предупреди кошера? Повероятно е олейновата киселина да се получава от дефекти в функционирането на метаболизма на мастните киселини, които съпътстват смъртта. След това миризмата достига до чувствителните химични рецептори на оцелелите. Една група от пчели, които притежават леко предразположение към произвеждането на смъртен феромон, ще се справя по-добре от друга, при която разлагащи се и разедени от болести трупове се въргалят навсякъде из кошера. И това ще бъде така, дори ако нито една друга пчела в кошера не е близък роднина на починалата. От друга страна, тъй като всички те са близки роднини, специалното синтезиране на феромон на смъртта лесно може да намери обяснението си в рамките на родствения подбор. Пред нас едно подобно на украшение насекомо, с изящни форми, подскача сред прашинките в обедните слънчеви лъчи. Има ли то някакви чувства, някакво съзнание? Или става дума просто за сложен робот, изграден от органична материя и автомат на базата на въглерода, изпълнен с сензори и възбудители, с програми и подпрограми, които в крайна сметка са били създадени според инструкциите? По-късно ще се спрем на това какво означава в случая просто. Запетая може би ни се иска да приемем предположението, че насекомите са роботи. Доколкото ни е известно, за момента не разполагаме с убедителни доказателства за противното. Освен това повечето от нас не изпитват някаква особена привързаност към насекомите. До същото заключение достига през първата половина на своя ви. Рене Декарт, бащата на модерната философия. Тъй като живее в епоха, в която часовникът е последното постижение на технологията,
Той си представя насекомите като елегантни и миниатюрни часовникови механизми, една висша раса от марионетки, както ще ги опише Хъксли, която се храни без удоволствие, плаче без болка, нищо не желае, нищо не знае и само симулира интелект по същия начин, по който пчелата подражава на математиците, в шестоъгълната геометрия на клетките на кошера. Мравките нямат души, заявява Декарт, и не следва да имаме каквито и да било морални задръжки към автоматите. Какво би трябвало да заключим при това положение ние, които откриваме подобни съвсем прости поведенчески програми, които не се намират под контрола на никакъв очевиден централен изпълнителен орган, и при много други повисши животни? Когато едно гъше яйце се изтъркули от гнездото, майката гъска внимателно го връща обратно в него. Ценността на едно подобно поведение за гените на гъската е съвсем явна. Дали самата гъска обаче, която е матила яйцата в продължение на седмици, осъзнава важността на това да спаси това яйце, което е изпаднало? Дали може да прецени, че едно яйце липсва? Всъщност тя ще вкара в гнездото всичко, което открие в близост до него, включително топчета за пинг-понг и бирени бутилки. Явно разбира нещата до някъде, но бихме могли да кажем не напълно. Ако завържете кръчето на едно пиле за един пирон, то започва да писука високо. Тревожният му зов кара кокошката веднага да се спусне по посока на звука, знак кокошинена парушина, дори и пилето в момента да е извън нейното полезрение. Веднага щом го види, тя започва яростно да куткодяка срещу някакъв въображаем антагонист. Ако обаче покриете спанатото пиле пред очите на неговата майка с стъклен похлупак, така че тя да може да го вижда, но не и да го чува, гледката въобще не е в състояние да я трогне. В стандартния случай перцепторният сигнал на писукането идва косвено от врага, който напада пилето. Според плана този сензорен сигнал затихва вследствие на действения сигнал на ударите на човката, които трябва да прогонят врага. Едно борещо се, но не писукащо пиле не произвежда сензорния сигнал, който ще предизвика специфично действие. Лява двойна английска кавичка. Мъжките тропически риби демонстрират готовност за бой, когато видят червените петна на другите мъжки от същия вид. Те също така изпадат във възбудено състояние, когато случайно видят през прозореца червен камион. Хората изпадат в сексуална възбуда, когато гледат определена комбинация от много малки точки на хартия, целулоидна или магнитна лента. Те дори си плащат, за да гледат тези изображения. Къде при това положение сме ние? Декарт е готов да приеме също така, че и рибите и домашните птици са сложни автомати и съответно нямат души. Какво тогава да кажем за хората? Тук Декарт се движи по тънък лед. Той има пред очите си назидателния пример на възрастния Галилей, заплашен с мъчения от самопровъзгласилата се света инквизиция поради твърденията си, че Земята се завърта около себе си веднъж дневно. Те противоречат на ясно изразеното в Библията виждане, че Земята е неподвижна, а небесата обикалят около нея веднъж дневно. Римокатолическата църква е добре подготвена да наложи насилствено конформизма, тя може да сплашва, да измъчва и да убива. Само и само да накара хората да мислят като нея. В самото начало на Декартовото столетие църквата вече е изпратила накладата философа Джордано Бруно, тъй като е показал самостоятелно мислене, изказал е открито идеите си и е отказал да се отрече. В случая твърдението, че животните са подобни на часовници и автомати, е много по-рисковано. От теологична гледна точка материята е много по-чувствителна от това дали Земята се върти, тя се докосва до централни, а не до периферни догми. Става дума за свободната воля и съществуването на душата. Както и по други теми, Декарт избира лесния път. Ние знаем, че сме повече от набор от няколко изключително сложни компютърни програми. Подсказва ни го нашата интроспекция. Просто така го усещаме. По същия начин и Декарт, който се опитва да направи един цялостен и скептичен преглед на това защо въобще трябва да вярваме в нещо и който е автор на прословутата сентенция «Каджито, ерго сум мисля, следователно съществувам», придава безсмъртни души само на хората и на никой друг на света. Ние обаче, които живеем в по-просветени времена, когато наказанията за смутните идеи не са толкова строги, не само че можем, но сме длъжни да продължим търсенето. Мнозина тръгват след Дарвин по този път. Какво си мислят другите животни, ако въобще мислят нещо? Какво биха ни казали, ако ги запитаме по правилния начин? Когато се заемем внимателно да ги изследваме, дали не намираме свидетелства за наличието на изпълнителен контрол, който обмисля различните алтернативи, едно разклонено дърво от евентуалности?
като се замислим за родствените връзки между всички живи същества на света, дали изглежда правдоподобно хората да имат безсмъртни души, а останалите животни не? Молецът не изпитва нужда да знае как точно да заобиколи един стъклен прозорец, нито пък гъската да може да прави разлика между яйцата и билените бутилки, които прибира в гнездото си. Това е така, защото прозрачните стъкла и билените бутилки не са съществували достатъчно дълго, за да бъдат значим фактор при естествения подбор на птиците и насекомите. Програмите, циклите и поведенческите репертуари са прости, когато няма полза да бъдат сложни. Сложните механизми се развиват, когато простите не са в състояние да се справят. В природата, програмата за прибиране на яйцата в гнездото е адекватна. Когато обаче гъситата се излюпят, и особено точно преди да станат готови да напуснат гнездото, тяхната майка грижливо се настройва към индивидуалните нюанси на техните звуци, външен вид и, вероятно, миризми. Тя научава пиленцата си. Сега вече тя познава своите собствени малки много добре и не би ги избъркала с чужди гъсета, колкото и подобни да изглеждат те в очите на един човешки наблюдател. При някои видове птици, при които е възможно да стане объркване, където малките могат да се оперят и по погрешка да се приземят в нечие чуждо гнездо, механизмите на майчиното разпознаване са още посложни. Поведението на гъската е гъвкаво и сложно, докато простото и закостеняло поведение би било твърде опасно и твърде вероятно да доведе до грешка. В останалите случаи то наистина е просто и закостеняло. Програмите са пестеливи никога посложни, отколкото трябва да бъдат. Стига само светът да не бълва твърде много новости, твърде много прозорци и билени бутилки. Погледнете отново подскачещото насекомо. То може да вижда, да се движи, да мирише, да вкусва, да лети, да се чифтосва, да яде, да отделя изпражнения, да снася яйца, да метаморфозира. То има вътрешни програми за всички тези функции. Те се съдържат в мозък, чиято маса е може би не повече от милиграм, както и специализирани органи, които трябва да изпълнят тези програми. Това ли е всичко, обаче? Дали има някой, който да отговаря за тях, някой там вътре, който да контролира всички тези функции? Какво имаме предвид под някой? Или насекомото е само набор от функции и нищо повече, без изпълнителна власт, без ръководител на органите, без своя насекомна душа? Заставате на четири крака, за да погледнете насекомото отблизо, и го виждате да повдига глава, да ви фиксира, да се опитва да осмисли това огромно, издигащо се над него триизмерно чудовище. Мухата обикаля безцелно, вдигате на вид на руловестник и тя бързо отлита. Палите лампата и хлебарката замръзва на място, взирайки се във вас. Направете крачка към нея и веднага ще изчезне зад шкафа. Знаем, че подобно поведение се дължи на прости нервни реакции. Много учени се изнервят, ако започнете да ги разпитвате за съзнанието на една домашна муха или хлебарка. Понякога обаче добивате едно неземно усещане, че границите, които делят програмите от осъзнаването, са не само танки, но също така и порозни. Знаем, че насекомото решава кого да изяде, от кого да избяга и кого да възприеме като сексуално привлекателен. Дали е възможно вътре в него, в мъничкия му мозък, да няма възприятие за правене на избор, нито осъзнаване за собственото му съществуване, нито милиграм самосъзнание, нито намек за надежда за бъдещето, нито дори и малко удовлетворение от свършената през деня работа? И ако неговият мозък е една милионна част от нашия, трябва ли да му отречем и една милионна част от нашите чувства и нашето съзнание? И ако след като внимателно сме претеглили всички тези въпроси продължаваме да настояваме, че той е просто робот, как можем да сме сигурни, че същата присъда не може да бъде приложена и към нас самите? Можем да разпознаем съществуването на подобни подпрограми именно защото са така упорито прости. Ако обаче имахме пред себе си животно, преливащо от сложни преценки, което има богат опит от непредвидени ситуации, взема непредсказуеми решения и разполага с могъща изпълнителна програма, дали тогава би ни се сторило, че в случая сме изправени пред нещо повече от един мощен и силно умелен компютър? Пчелата разузнавач се връща в кошера от поредната експедиция и започва да танцува, пълзейки по точно определен и доста сложен маршрут през кошера. По тялото и може да са полепнали полени и нектари, тя повръща част от съдържанието на стомаха си за своите жадни сестри. Всичко това става в пълен мрак и нейните движения се възприемат от зрителите само чрез осезанието. Тази незначителна информация е достатъчна, за да може един цял рояк пчели да полети от кошера в правилната посока и на правилното разстояние към един източник на храна, който никога до този момент не са посещавали. Правят го с толкова малко усилие,
Сякаш става дума за познатия им ежедневен маршрут от дома до работното място. Те участват в угощението, което им е било описано. Това се случва по-често, когато има недостиг на храна или когато нектарът е особено сладък. Начинът, по който може да се закодира местоположението на една поле с цветя на езика на танца, както и как да бъде разшифрована хореографията, всичко това е заложено в наследствената информация, съдържаща се в насекомото. Възможно е те да са просто роботи, но тези роботи имат невероятни способности. Когато характеризираме подобни същества като роботи, рискуваме освен това да изгубим от поглед възможностите, които роботиката и изкуственият интелект ще ни демонстрират през следващите няколко десетилетия. Вече има роботи, които могат да читат ноти и да свирят на пиано, роботи, които могат да превеждат доста прилично между два много различни езика, роботи, които се учат от собствения си опит и кодифицират емпирично установени правила, които никога не са били въвеждани от програмиста. В шахмата, например, те могат да разберат, че като общо е по-добре офицерите да се разполагат близо до центъра, а не по краищата на дъската, като след това запомнят и ситуациите, в което е позволено да се направи изключение от това правило. Някои шахматни компютри с отворени програми могат да победят почти всички гросмайстори на света. Техните ходове са в състояние да изненадат програмиста. Завършените им партии са подлагани на анализи от специалистите, които спекулират върху това какви биха могли да бъдат целите, стратегията и намеренията на робота. Ако разполагате с достатъчно голям предварително програмиран поведенчески репертуар и ако сте в състояние да се учите от опита си, нима не започвате да изглеждате в очите на страничния наблюдател все едно сте разумно същество, правещо съзнателен избор независимо какво всъщност се случва в главата ви или където там друга да държите невроните си. А когато разполагате с обширна колекция от взаимно интегрирани програми, способността да обновявате поведението си, умението да обработвате данни и средствата да степеновате конкурентни програми, дали това няма да изглежда почти като мислене? Възможно ли е нашата склонност да си представяме някой там вътре, който да дърпа конците на животните марионетки, да е един присъщ само на хората начин на възприемане на света? Възможно ли е нашето собствено усещане за изпълнителен контрол над нас самите за това, че сами дърпаме конците си, да е също толкова илюзорно или поне през повечето време и в повечето от нещата, които правим? Доколко наистина можем да отговаряме за себе си? И каква част от действителното ни ежедневно поведение на автопилот? Сред множеството човешки чувства, които макар и да минават през културата все пак може би са предварително програмирани, трябва да изброим сексуалното привличане, влюбването, ревността, глада и жаждата, ужаса пред прясно пролята кръв, страхът от змии, височини и чудовища, срамежливостта и подозрителността към непознати, подчинението пред властимащите, почитането на героите, доминирането над слабите, болката и плача, смеха, табуто на кръвосмешението, усмихнатата радост на детето при появата на член от семейството, тъгата от раздялата и майчината любов. Към всяко едно от тези чувства има прикачен цял комплекс от емоции и мисленето няма почти нищо общо с тях. Без съмнение можем да си представим едно същество, чийто вътрешен свят да се състои почти изцяло от такива чувства и да бъде почти напълно лишен от мисъл. Един паяк плете паяжината си близо до фенера на входа. Фината и здрава нишка се развива от неговата паяжинна жлеза. Забелязваме за първи път мрежата, когато по нея блестят малки капчици след последната буря, а нейният собственик поправя един повреден периферен сегмент. Елегантната, концентрична и многостранна фигура е внимателно укрепена за една обтегната нишка, която е свързана с основата на лампата и за още една до най-близките перила. Паякът поправя паяжината си дори на тъмно и при лошо време. През нощта, когато лампата свети, той застава в самия център на своята конструкция и изчаква невнимателните насекоми, които са привлечени от светлината, но чието зрение е толкова лошо, че нишките остават почти невидими за тях. В момента, в който някоя от тях се оплете, паякът получава новината чрез преминаващите по паяжината вълни. Той се втурва по някоя от радиалните нишки, ухапва насекомото, бързо го увива в бял пашкул, складирайки го за бъдеща употреба, и се втурва обратно към своя команден център. Той е едно чудо на ефикасността, изградена неравномерно и доколкото можем да преценим малко набързо. Откъде паякът знае да проектира, строи, укрепва, поправя и използва тази елегантна мрежа? Откъде знае да я построи близо до лампата, от която са привлечени насекомите? Дали е обиколил цялата къща,
като е преценявал изобилието от насекоми на различни потенциални места за установяване на лагер. Как би могло поведението му да е предварително програмирано, като се има предвид, че изкуствените светлини са били изобретени твърде скоро, за да е възможно да са участвали в еволюцията на паяците? Когато дадете на паяци ЛСД или някакво друго променящо съзнанието вещество, техните паяжини стават по-несиметрични, по-хаотични, или бихме могли да кажем по-малко вманячени, по-свободни като форма, но също така и по-неефективни в улавянето на насекоми. Какво е забравило поеният паяк? Възможно е поведението му да е изцяло предварително програмирано в неговия агатация код. При това положение обаче дали не е възможно много посложна информация да е затворена в един много по-дълъг и посложен код? Или част от тази информация е била научена при отминали приключения по изплитане и поправяне на мрежи, по обездвижване и изяждане на плячка? Погледнете обаче колко е малък мозъкът на паяка. Колко посложно поведение би могло да се появи от житейския опит на един много по-голям мозък? Паяжината е закотвена за локалната геометрия от лампа, метални перила и дървена стена. Това също не би могло да бъде програмирано предварително. Би трябвало да има някакъв елемент на избор, на вземане на решение, на обвързване на наследствената предразположеност с напълно непознатите до този момент околни условия. Дали паякът е просто един автомат, който безропотно изпълнява някакви действия, които му се струват най-естествените неща на този свят и в замяна на това неговото поведение е възнаградено за изобилни доставки на храна? Или все пак има някакъв елемент на научаване, вземане на решения и осъзнаване? Възприемайки високи стандарти на инженерна прецизност, паякът строи мрежата си сега. Наградата ще дойде по-късно, може би много по-късно. Той търпеливо чака. А дали знае какво точно чака? Дали мечтае за сочни мулци и неразумни мушици? Или докато чака, неговият мозък е празен, мързелив и не мисли за нищо, докато кресноречивото подръпване не го изстреля по някоя от радиалните нишки, задължили борещото се насекомо, преди то да се е освободило и отлетяло? Наистина ли можем да бъдем сигурни, че в паяка не присъства дори и най-бледият и ефимерен проблясък на съзнание? Бихме могли да предполагаме, че някакво остатъчно съзнание блещука и в най-скромните създания и че с развитието на невронната архитектура и сложността на мозъка неговото ниво се повишава. Когато едно куче бяга, пише естественикът Якоб фон Уекскюл, кучето движи краката си, когато един морски таралеж бяга, краката движат морския таралеж. Но дори и при нас хората се случва мисленето да се явява помощен вид съзнание. И ако би било възможно да се взрем в мислите на един паяк или на една гъска, може би ще регистрираме една калейдоскопична прогресия от наклонности и може би някакво предчувствие за съзнателен избор действия, които са избрани от едно голямо меню от възможни алтернативи. Това, което индивидуалните нечовешки организми могат да отчитат като своя мотивация, това, което те усещат да се случва в телата им, за нас е един от почти недоловимите контрапункти в музиката на живота. Когато едно животно излиза да търси храна, то често го прави по точно определен модел. Произволното търсене е неефективно, тъй като маршрутът ще се пресече много пъти. При това положение едни и същи места ще бъдат посетени многократно. Вместо това, макар животното да може да завива вляво и вдясно, общият модел на търсене обикновено е едно прогресиращо движение напред. Животното се намира на непозната територия. Търсенето на храна се превръща в упражнение по изследване. Страстта към откривателство е изконно присъща. Това е нещо, което обичаме да правим заради самото него, но то също така ни носи награди, подпомага оцеляването ни и увеличава броя на нашите потомци. Може би животните са почти пълни автомати със своите импулси, инстинкти и хормонални пориви, които ги тласкат към едно поведение, което от своя страна е грижливо отработено и избрано, за да подпомогне разпространяването на точно определена генетична комбинация. Може би състоянията на осъзнаване, без значение колко са ярки, са, както предполага Хъксли, пряко следствие от молекулярните промени в мозъчното вещество. От гледна точка на животното обаче всичко може да изглежда както е при нас естествено, страстно и понякога дори обмислено. Може би една буря от импулси и засичащи се програми понякога би могла да изглежда като проява на свободна воля. Едно животно със сигурност не може да добие впечатлението, че е насилено пряко неговата воля. То доброволно избира да се държи по начин, който му е продиктуван от съперничещите си програми вътре в него. В общи линии, то просто следва заповеди. И така, когато дните станат достатъчно дълги, животното започва да изпитва едно нефокусирано безпокойство, нещо подобно на пролетна треска.
То не се е замисляло с оглед зачеването и бременността върху оптималния сезон за раждането на малките и продължаването на своята генетична информация. Всичко това е далеч от неговите способности. И все пак вътрешното усещане би могло да бъде такова, че времето да е опияняващо, животът да е бурен, а самият ти да си се превърнал в лунна светлина. Нямаме желание да звучим покровителствено. Без съмнение дълбочината на разбиране, която нашите родствени организми демонстрират, са ограничени. Нашата също е такава. Ние също сме оставени на милостта на нашите чувства. Ние също сме напълно невежи относно това какво ни мотивира. Някои от тези същества имат като познати аспекти от ежедневния живот усещания, които са напълно неизвестни за хората. Други пък имат напълно различни вкусове и възприятия за външния свят. Хрянът е сладък за червея, който го яде, казва една стара поговорка на немските евреи. Като изключим това, хреновият червей живее в един свят на миризми, вкусове, текстури и други усещания, които са ни напълно непознати. Земните пчели регистрират поляризирането на слънчевата светлина, което е невидимо за невъоръженото човешко око. Един вид гърмящи змии усещат инфрачервената радиация и могат да отчитат разлики в температурата до 0,01 са на разстояние половин метър. Много насекоми могат да виждат ултравиолетовото лъчение. Някои сладководни африкански риби генерират около себе си поле от статично електричество и усещат присъствието на натрапници по раздвижването на вълните. Кучетата, акулите и цикадите чуват звуци, които са абсолютно недоловими за човешкото ухо. Обикновените скорпиони притежават микросизмометри на краката си, така че да могат да долавят в пълен мрак стъпките на малко насекомо на разстояние 1 метър. Водните скорпиони усещат на каква дълбочина са, като измерват налягането на водата. Един зрял женски копринен молец може да отделя 10 милиардни грама сексуален феромон на секунда и привлича към себе си всеки мъжки на километри наоколо. Делфините, китовете и прилепите използват един вид сонар за прецизна ехолокация. Посоката, обхватът, амплитудата и честотата на звуците, които се връщат отразени към един летящ през нощта прилеп, биват систематично картирани в съседни зони от неговия мозък. Как възприема прилепът своя ехосвят? Шараните и морските котки имат вкусови рецептори по почти цялото си тяло, както и в устата си. Нервите, тръгващи от всички тези сензори, се събират в масивни, обработващи данните из дътини и в техните мозъци, каквито няма при нито едно друго животно. Как една морска котка възприема звета? Какво ли е усещането да си в нейния мозък? Известни са случаи, при които едно куче маха приветливо с опашка и се радва на човек, когото никога порано не е виждало. Оказва се, че става дума за отдавна изчезналия близнак на неговия господар, когото животното е разпознало по миризмата. Какъв е обонятелният свят на едно куче? Магнитотактичните бактерии съдържат в себе си малки кристалчета магнетит железен минерал, известен на първите ветроходни навигатори като насочващ камък. Въпросните бактерии в буквалния смисъл на думата имат вътрешни компаси, които ги ориентират по магнитното поле на Земята. Голямото кипещо динамо от течно желязо в земното ядро, което, доколкото знаем, е недостъпно за естествените сетива на хората, е основната реалност за тези микроскопични същества. Какво ли е тяхното усещане за земния магнетизъм? Всички тези създания може и да са автомати, или почти, но имат невероятни специални сили, които никога не са били подвластни на хората, дори не супергероите от комиксите. Колко по-различно би трябвало да бъде тяхното възприятие за света, от който вижда толкова неща, които ние пропускаме. Всеки вид има различен модел на реалността, отпечатан в съзнанието си. Няма пълен модел. Всеки един по-отделно пропуска някакви аспекти от света. Вследствие от тази непълнота, рано или късно ще има изненади, които, може би, ще бъдат възприети като магия или чудо. Има различни сензорни моделности, различни степени на чувствителност към околния свят, различни начини, по които усещанията биват интегрирани в динамичната мисловна карта на една змия, например, тръгнала на лов. Декарт не се впечатлява от това. Той пише следното на маркиза на Нюкасъл. Наистина знам, че примитивните организми правят някои неща много по-добре от нас, но това не ме изненадва, защото това още веднъж доказва, че те действат със силите на природата на пружина, също като часовниците, които много по-точно ни казват часа, отколкото е в състояние да направи това нашата собствена преценка. Лява двойна английска кавичка. С развитието на живота се разширява и репертуарът от чувства. Аристотел е мислел на времето, че в много животни наблюдаваме кротост или свирепост,
спокойствие или раздразнителност, смелост или боязливост, страх или самоувереност, висок дух или липса на хитрост, и що се отнася до интелигентността, понякога равностойното на проницателност. Има някои емоции, твърди Дарвин, които присъстват поне при още някои видове бозайници, освен при хората най-вече при кучетата, конете и маймуните. Сред тях са удоволствието, болката, щастието, нещастието, ужасът, подозрението, измамата, смелостта, страхът, чупенето, доброто настроение, отмъстителността, себеотрицателната любов, ревността, гладът за признание и похвала, гордостта, срамът, скромността, великодушието и чувството за хумор. И в някакъв момент, може би много преди да се появят първите хора, бавно са се появили още един набор от емоции – любопитството, интуицията, удоволствието от ученето и обучаването. Неврон след неврон, преградите са започнали да се вдигат. Машини ли са, а животните? Четири различни гледища. Гледището на аз вие ви. Декарт. Както може би сте видали в пещерите и фонтаните на кралската градина, силата, с която водата изтича от резервуара, е напълно достатъчна, за да движи различни машини и дори да ги кара да свирят на инструменти или да произнасят думи според различното разположение на тръбите, по които водата тече. Външните обекти, чието единствено присъствие е достатъчно, за да въздейства на органите и сетивата, и които по този начин определят множеството различни начини, по които може да се движи телесната машина според това как са подредени частите на мозъка, са подобни на странници, които като влязат в някоя от пещерите на тази водоснабдителна инсталация несъзнателно предизвикват движенията, които се случват в тяхно присъствие. Защото те не могат да влязат, без да стъпят на определени дъски, които са подредени така, че ако се приближават към капещата седиана, тя ще се скрие между тръстиките, и ако се опитат да я последват, виждат срещу тях да идва Нептун, който ги заплашва с тризъбеца си, ако изберат друг път, задействат някакво друго чудовище, което ги облива с вода от своята паст, или някакви други приспособления според това какво е било желанието на инженерите, които са ги направили. И накрая, ако вложим в тази машина рационална душа, тя ще заеме своето място в главата и ще изпълнява ролята на инженера, който трябва да е на това място в инсталацията, където се събират всички тръби, ако иска да засили или да забави, или да промени по какъвто и да било начин техните движения. Всички функции, които аз приписах на тази машина, тялото, като смилането на храната, пулсирането на сърцето и артериите, подхранването и развитието на крайниците, дишането, будното състояние и съня, възприемането на светлината, звуците, миризмите, вкусовете, топлината, както и други подобни качества на органите за външно възприятие, или отпечатването на идеите за тях в органите на здравия разум и въображението, задържането или отпечатването на тези идеи в паметта, вътрешното движение на различните апетити и страсти, и накрая външните движения на всички крайници, които следват толкова ловко както действията на обектите, които са предоставени на усещанията, така и картините, които се съдържат в паметта, че имитират колкото се може по добре тези на истински човек. Искам, казвам ви, да възприемете всички тези функции на машината като естествено следствие от простото подреждане на органите, нито повече, нито по-малко от движението на един часовник или друг автомат, от това на тежестите и колелата, така че, поне доколкото се отнася до това, не е необходимо да си представяме каква той да било вегетативна или чувствена душа, нито какъвто и да било друг принцип на движение или на живот. Лява двойна английска кавичка. Гледището на аз вия и в. Волтер. Колко е нещастно, колко жалко е да кажем, че животните са машини, лишени от разбиране и чувства, които винаги изпълняват действията си по един и същ начин, които нищо не научават, нищо не усъвършенстват и тази. На. Какво? Нима птицата, която строи гнездото си като полукръг, когато е на една стена, като четвърт кръг на ъгъл и като пълен кръг, когато е на дърво, нима тази птица винаги действа по един и същ начин? Ловджийското куче, което сте обучили за 3 месеца, нима то не знае повече в края на това време, отколкото е знаело, преди да започне уроците? Канарчето, което обучавате на мелодия, нима я повтаря веднага? Не е ли необходимо дълго време, за да го научите на нея? Не сте ли забелязали, че само се поправя, когато направи грешка? Дали само защото ви говоря, това ви кара да прецените, че аз имам чувства, памет, идеи? В такъв случай аз не говоря на вас. Виждате ме да си тръгвам към къщи с печален вид, да търся нервно някакъв текст, да отварям бюрото, където си спомням, че съм го оставил,
да го намирам и да го чета за удоволствие. Можете да прецените, че съм изпитал чувство на тревога и чувство на удоволствие, че имам памет и разбиране. Обърнете същата преценка към кучето, което е загубило господаря си, което го е търсило за жалостиво скимтене по всички пътища, което влиза в дома развълнувано, тревожно, качва се по стълбите, слиза по стълбите, влиза от стая в стая, за да намери най-накрая любимия си стопанин в неговия кабинет и му показва своето щастие с радостни звуци, с подскоци, с ласки. Лява двойна английска кавичка. Гледището на Азикс Ви. Хр голям каселай. Замислете се какво се случва, когато някой посегне да ви удари по окото. На момента, без нашето знание или воля, или дори против волята ни, клепачите се затварят. Какво се е случило? Изображението на бързо приближаващия се юмрук се отпечатало върху ретината в задната част на окото. Ретината променя картината в разстройство на няколко нишки от зрителния нерв. Нишките на зрителния нерв засягат определени части от мозъка. В резултат от това мозъкът предава сигнала на тези нишки от седмия нерв, които водят към кръглия мускул на клепачите. Промяната в тези нервни нишки карат мускулните влакна да изменят размерите си и да станат по-къси и по-широки. Затварянето на процепа между двата клепача, около които се намират въпросните нишки, е следствие от това. Свидетели сме на един чист механизъм, който поражда преднамерено действие, и който е напълно сравним с този, който според Декарт движи фигурата на Диана. Ние обаче можем да стигнем и подалеч и да се запитаме дали нашата воля, с която обозначаваме своите съзнателни действия, въобще има по-различна роля от тази на Декартовия инженер, който стои на работното си място и отваря един кран или друг, когато поиска да задвижи някоя машина, но не упражнява пряко влияние върху движенията на цялото. Декарт се преструва, че тези негови възгледи не следва да бъдат прилагани към човешкото тяло, а само към една въображаема машина, която ако би могла да бъде построена ще нрави всичко, което прави и човешкото тяло. Това е недостойно все едно да подкупиш Цербер с кашия хляб, и безполезно, защото Цербер далеч не е толкова глупав, че да го приеме. Кой жив човек, ако би имал неограничен контрол над нервите, които отговарят за устата и гърлото на някой друг, би могъл да го накара да произнесе едно изречение. И все пак, ако някой има нещо за казване, какво би било полезно от това, да го каже? Желаем произнасянето на определени думи, докусваме пружината на машината за думи и те биват изречени. Точно както и Декартовият инженер, ако поиска да задвижи една конкретна хидравлична машина, трябва само да завърти крана и желанието му ще бъде изпълнено. Обучението е възможно именно защото тялото е машина. Обучението е създаване на навици, налагане отгоре на изкуствена организация върху естествената организация на тялото, и така действията, които в началото изискват съзнателно усилие, в крайна сметка стават несъзнателни и механични. И ако едно действие, което в началото е изисквало определено съзнание и воля за изпълнението си, продължава винаги да изисква същите усилия, то тогава обучението би било невъзможно. При това положение според Декарт всички функции, които са присъщи и на хората, и на животните, са изпълнявани от тялото в ролята му на чист механизъм. Той гледа на съзнанието като на особеност на Чулс Бенсент, на рационалната душа, която при човека, и само при човека, смята Декарт, е наложена върху тялото. Той си представя тази рационална душа като намираща се в епифизната жлеза един вид централна канцелария. Тук при посредничеството на животинските духове тя разбира какво се случва в тялото или влияе на действията на тялото. Съвременните физиолози не приписват една толкова висша функция на малката епифизна жлеза, но по един доста мъгляв начин възприемат принципа на Декарт и предполагат, че душата се помещава в мозъчната кора или поне според общото мнение именно там е седалището на инструментите на съзнанието. Макар и да има причини да не се съгласим с хипотезата на Декарт, че по-примитивните същества са безсъзнателни машини, от това не следва, че той погрешно ги разглежда като автомати. Те биха могли да са повече или по-малко съзнателни и чувствени автомати. Повечето хора възприемат категорично или подразбирайки именно това мнение, животните са съзнателни машини. Когато казваме, че действията на понизшите организми са ръководени от инстинктите, а не от разума, това, което действително имаме предвид, е, че макар да чувстват по същия начин, по който и ние, все пак действията им са резултат от тяхната физическа организация. С няколко думи вярваме, че животното е машина, една част от която, нервната система, не само предизвиква движението на останалите части и координира това движение спрямо промените на околните тела, но освен това е снабдена и със специален апарат,
чиято функция е да извиква съществуването на тези състояния на съзнанието, които наричаме усещания, емоции и идеи. Вярвам, че това общоприето мнение се явява най-добрият израз на фактите, които са известни до момента. Истина е поне доколкото мога да преценя, че аргументацията, която прилагаме към животните, също толкова добре би могла да се отнесе и към хората, и следователно, че всички състояния на съзнанието, които имаме, са също както и при тях причинявани от молекулярни промени на мозъчното вещество. Струва ми се, че няма доказателство нито при хората, нито при животните за това, че каквото и да било състояние на съзнанието би могло да предизвика промяна в движението или материята на организма. И ако тези твърдения са добре обосновани, от това следва, че нашите мисловни състояния са просто символи при осъзнаването на промените, които протичат автоматично в организма. Нека приведем един краен пример. Чувството, което наричаме воля, не се явява причина за едно преднамерено действие, а е символ на това състояние на мозъка, което се явява непосредствената причина за действието. Ние сме съзнателни автомати. Лява двойна английска кавичка. Гледището на IXXV, Джеймс Л. и Кайра Р. Голям Л. Г. Гуд. Докато размишлявахме върху темата за мисловните преживявания на животните, започнахме да се чудим дали е приорното мнение, че хората сме почти напълно съзнателни и осъзнаващи, и следователно сме напълно компетентни да оценяваме нашите познавателно не толкова напреднали животински събратия, е правилно. Възможно ли е да сме надценили твърде много степента на съзнателно мислене, която намира приложение в ежедневния живот на повечето хора? Вече знаем, че голяма част от придобитото ни поведение постепенно се превръща в навик. Въпреки първоначално трудния процес по заучаването на задачата, нима има възрастен, който да трябва да се концентрира съзнателно, за да ходи, или да плува, или да си завърже обувката, или да изписва думи, или да шофира по добре познат път. Някои видове лингвистично поведение също попадат в този модел. Майкъл Газанига, например, разказва историята на един бивш лекар, страдащ от толкова сериозни поражения на лявото, лингвистичното, мозъчно полукълбо, че едва можел да формулира изречения от по три думи. И все пак, ако някой назовавал някакво прехвалено, но не ефикасно лекарство, той се впускал в 5-минутна гладка и перфектна от граматична гледна точка тирада върху неговите недостатъци. Въпросната реч е била складиряна в незасегната дясна част, заедно с обичайната колекция от песни, стихотворения и епиграми, подобно на запис на лента, който не изисква съзнателни лингвистични усилия, за да бъде възпроизведен. И наистина, какви са доказателствата в полза на факта, че това възвишено интелектуално състояние, известно като вдъхновение, въобще изисква някаква съзнателна мисъл? Най-често най-добрите ни идеи се появяват от нашата несъзнателна част, докато мислим или правим нещо абсолютно различно. Вдъхновението може би зависи от някакъв вид повторителна и времеемка програма за напасване на модели, която работи незабележимо под нивото на съзнателното и търси подходящи съответствия. Струва ни се, че един скептичен и безпристрастен извънземенетолог, който изучава нашия не особено привлекателен вид, би могъл да заключи, че Homo sapiens са в по-голямата си част автомати с свръхактивни и многословни отдели за връзки с обществеността, които трябва да извинят и прикрият техните слабости. Лява двойна английска кавичка. 10 глава. Предпоследното лекарство. И когато целият свят се претовари от обитатели, тогава последното лекарство е войната. Лява двойна английска кавичка. Томас Хобс, Левиатан, и 30. Едва що организмите са станали достатъчно добри в секс и са развили съвкуплянието и страстта си към него, и веднага се появява нова опасност, ще се появят толкова много конкурентни и способни да обменят ДНК организми, че непредвидливо ще погълнат цялата налична храна или плячка, и тогава почти всички, включително техните най-близки роднини, ще загинат. Това вероятно се е случвало безброй много пъти в историята на живота. Вземете едно изключително скромно същество, каквото е бактерията, която тежи 1 трилионна част от грама, и го оставете да се размножава безпрепятствено. При второто поколение ще има 2 бактерии, при третото 4, при четвъртото 8, и тази – на, и тази – на. Ако си представим, че нито един от нейните потомци не умре, тогава след 100 поколения общата им маса ще бъде колкото на една планина. След 135 поколения ще тежат колкото Земята, след 150 колкото Слънцето, след 185 колкото целия Млечен път. Разбира се, тези изумителни увеличения на теглото на една бактерия се явяват единствено аритматични упражнения.
те никога не биха могли да се случат в реалния свят дори и по простата причина, че съвсем скоро възпроизвеждащите се микроорганизми ще останат без храна. Вашите наследници биха могли да тежат колкото една планина само ако разполагат с нейния еквивалент в храна. Какво да кажем тогава за същия еквивалент на планетата, на Слънцето или на галактиката? Можем да разчитаме на ограничено количество храна. И следователно, съвсем скоро между вашите потомци ще се разгори съперничество за недостигащите ресурси. Но поради огромната сила на експоненциалното възпроизводство, всеки организъм, който има дори и малко предимство в това да намира и усвоява храна, съвсем скоро ще измести своята конкуренция, или поне неговите потомци ще го направят. Съществата, които се размножават бързо, създават големи популации и като следствие условия за голямо съперничество за наличните ресурси. Те предоставят суровия материал на естествения подбор, който по същество увеличава малките различия в пригодност разлики, които може да са толкова малки, че да бъдат незабележими за най-опитния естественик. Това е ключовият аргумент в непубликувания ръкопис на Дарвин от 1844 година. Запетая както и в неговата статия, отпечатана през 1858 година, в известията на Линеевото общество в Лондон. Какво тогава се случва, когато наистина има твърде голяма пренаселеност? Някои отговори изглежда служат на по-големи цели. Ембрионите на акулата се бият до смърт още в утробата й. При много бозайници, братчетата и сестричетата от едно и също котило се борят за достъп до гърдите на майка си. Често има едно най-неконкурентно способно изтърсачето на котилото, което не успява да си пробие път и постепенно отслабва все повече и повече с всеки следващ неуспешен опит да суче. Вирджинските опосуми имат 13 зърна и обикновено повече от 13 малки във всяко котило. Оцеляват само тези, които успяват редовно да се набозаят. Едно подобно съперничество отстранява слабите. Тези видове, които имат повече зърна, отколкото малки, позволяват и на послабите и по-малко агресивните малки да достигнат до зрелост. Ако дори тогава те се окажат неспособни да се конкурират и не успеят да предадат гените си на следващото поколение, тогава ще се окаже, че тяхната майка от гледна точка на запазване на собствената и генетична информация си е губила времето да ги кърми. Майките, които имат по-малко зърне или повече малки, имат селективно преимущество. В него поне доколкото ни е известно не влизат понятия като жестокост и страдание. Дори и като изключим големите градове, ние, хората, редовно експериментираме с това, да струпваме много животни в затворени пространства. Отговорните за това институции се наричат зоологически градини. Някои от тях са погибелни от други. Един добре известен проблем на зоологическите градини се състои в това, че затворените в тях животни обикновено се оказват неспособни да се размножават в пленничество. Един друг проблем са честите конфликти, които възникват между мъжките от един и същ вид. Хората са се научили, че ако искат да запазят своята колекция, трябва да държат мъжките индивиди отделно един от друг. Освен това са били провеждани и лабораторни експерименти, с цел изследване на пренаселеността. Във всички тези случаи не бива да забравяме, че условията са били създадени изкуствено. В естествената среда има една възможност, която не присъства при пленничеството независимо от това пред каква провокация е изправено, едно затворено животно не може да избегне конфликта и да се опита да постави ново начало някъде другаде. Още от средата на ЗИКСВИ, в различни лаборатории се развъждат норвежки плъхове. Изкуственият подбор е предизвикал отчасти вследствие на несъзнателния избор на работещите в лабораториите появата на една поспокойна, по-малко агресивна и по-плодовита порода. Освен това мозъците на тези опитомени плъхове са значително по-малки от тези на дивите им събратя. Всичко това е изключително удобно за тези, които провеждат експерименти с тях. При един превърнал се в класика експеримент, психологът Джон Б. Калхун оставя норвежките плъхове да се размножават в едно затворено пространство, докато броят на обитателите тази е. Гъстотата на популацията стане изключително голям. При все това, той подсигурява достатъчно храна за всички. Какво се случва? С нарастването на популацията започват да се появяват признаци на необичайно поведение. Кърмещите майки внезапно стават някакси разсеяни и започват да отблъскват или да изоставят своите малки, които съответно отслабват и умират. Въпреки изобилието от обикновена храна, телата на новородените са лакомо поглъщани от минаващите плъхове. Всяка разгонена женска бива преследвана безжалостно, но не от един, а от цяла глутница мъжки. Тя няма никакъв шанс нито да избяга, нито да намери убежище.
Разпространяват се всякакви гинекологични и акушерски разстройства и много женски умират или при раждането, или от осложнения малко след това. Когато са наблъскани много на едно място, плаховете губят умението си да правят гнезда за себе си и за своите малки. Техните подобия на гнезда са аматьорски и неефективни. Калхун различава 4 вида сред мъжките, доминиращи и изключително агресивни, които макар иначе да са съвсем нормални, са склонни внезапно да изпадат в бяс, хомосексуални, които правят сексуални предложения на възрастни и подрастващи и от двата пола, но което е важно само на женски, които не са в период на овулация, техните покани обикновено биват приемани или поне понасяни, но те също така често са нападани от доминиращите мъжки, една напълно пасивна група индивиди, които се движат през общността подобно на сомнамбули с почти абсолютна социална дезориентация, и още една фракция, която Калхун нарича сундьорите. Те не участват в борбата за статус, но иначе са хиперактивни, хиперсексуални, бисексуални и канибали. Ако нямаше разлики между хората и плаховете, то бихме могли да заключим, че сред последиците от струпването на много хора в градовете при равни други условия би имало още по-големи изблици на улични боеве и домашно насилие, злоупотреби и липса на грижи към децата, повишена смъртност при майките и новородените, групови изнасилвания, психози, увеличаване на хомосексуалността и хиперсексуалността, тормоз над хомосексуалистите, отчуждение, социална дезориентация и загуба на връзки с обществото, както и закърняване на традиционните домашни умения. Тук определено има някаква истина, но хората не са плахове. Струпването на много котки води до една кошмарна картина на непрекъснато съскане и мяукане, на настръхнала козина, на безмилостни битки и на набелязване на париите, които са подложени на атаки от всички страни. Хората обаче не са и котки. Едно подобно събиране на малко пространство на наши поблизки родственици, каквито са песоглавците, също може да доведе до проливане на кръв и социални безредици поне с мащабите на тези при плаховете и котките. За това ще стане дума по-късно. При много други животни пренаселеността отново води до повишена податливост на болести и подребен ръст при зрелите индивиди. Когато обаче започнете да струпвате на едно място все повече и повече индивиди от един вид южноафрикански маймуни, отделните затворници започват грижливо да се избягват взаимно, като всеки изучава с голям интерес земята под себе си и движението на облаците в небето. При шимпанзетата увеличаването на броя им прави всички малко по-изнервени. Има повече агресия. Но само до там. Когато гъстотата на популацията се повиши, те правят съзнателни усилия да се успокояват взаимно и да поддържат мира. Те имат необходимите нервни механизми и социален идиом, с които да компенсират пренаселеността. Дали все пак не сме по-близки до тях, отколкото до плаховете? Реакцията на плаховете към свръхнаселението, дори и в най-патологичните и крайности, изглежда обяснима за оглед безмилостните закони на еволюцията. Когато гъстотата на популацията стане твърде голяма, тогава се привеждат в действие механизми, които да я намалят. Огромният брой социално незаинтересовани възрастни индивиди, болестите, широкото разпространение на хомосексуалността и повишената смъртност при майките и децата – всичко това служи за тази цел. В крайна сметка популацията рухва, пренаселеността е облекчена и следващото поколение се връща към обичайните си задължения поне докато броят на населението не се повиши отново. Някои от поведенческите реакции към свръхнаселението, които се забелязват при плаховете на Калхун и при много други видове, не трябва да бъдат разглеждани като варварски и безчувствени, а като необходимост в кризисни условия, способността за която също е претърпяла продължително развитие. Представихме това в рамките на груповата селекция, но също така е възможна и интерпретация в контекста на родствения подбор. Вместо това можехме да изтъкнем, че свръхнаселението поне в природата почти винаги е така, обикновено се явява като прелюдия към глада. При това положение има някакъв, макар и отчаян смисъл в това кърмачетата да бъдат изоставяни или изъждани, или пък в това да не бъдат правени гнезда за малките, или да бъде направено необходимото бебетата да се раждат преждевременно или да не бъдат зачавани въобще. При много животни, например при маймуните ревачи, високата плътност на популацията води до инвазията на чужди мъжкари и поголовно избиване на всички налични деца. Това поведение е особено изразено при животни, при които доминиращите мъжки имат хреми или се опитват да възпрепятстват размножаването на другите мъжки. Дали обаче то се дължи на свръхнаселението или на еволюционната стратегия на новият доминиращ мъжкар? Възможно най-бързото премахване на всички фактори, които биха отвличали вниманието на женските, докарването им до състояние на овулация,
което се постига с избиването на техните малки и оплождането им преди да се появи нов узурпатор, облагодетелства разпространението на неговата генетична информация. Колкото по-голяма е популацията, толкова повече са и предизвикателствата от страна на сексуалните съперници и съответно толкова по-често малките са подложени на унищожение. Дали всички черти в поведението на плъховете на Калхун могат да бъдат обяснени по този начин, това за сега остава неизяснено. Но някои със сигурност могат. Ако симпатизирайки на плъховете, котките и бабуините, участващи в тези експерименти, бихме искали да им помогнем, какво би трябвало да направим? Може би ще се изкушим да отворим вратите на затвора и да ги върнем обратно в естествената им среда. Така ще сме елиминирали пренаселеността и ако приемем, че животните могат да се грижат сами за себе си, можем да се надяваме, че те ще се върнат към нормалното си поведение и социална организация. При това положение обаче, дали и еволюцията не би трябвало да е измислила някакви механизми за разпръсването на конкурентни организми, така че да не си пречат особено на тези, които са най-агресивни, в повечето случаи младите мъжкари? Това би било изгодно както за индивида, така и за рода. Всъщност природата се е погрижила да остави такъв авариен клапан. Вместо да останат и да се бият до смърт, потенциалните губещи тези, които преценяват, че ще загинат, ако продължат борбата, или които смятат, че възможната полза не си струва риска, могат просто да си съберат нещата и да си тръгнат. В техния договор има клауза за бягство, зелена карта за излизане от затвора, която силно намалява смъртните случаи и осъкатеванията. Необходимо е да се изпълнят няколко формалности и могат да си ходят. Когато обаче ги затворите в една зоологическа градина или в лабораторен апартамент за плъхове, тогава им отказвате всяка възможност за бягство. И тогава полудяват. Необходимо е някакво взаимно отблъскване, подобно на това между електрически заряди за един и същ знак. Когато два електрона са далеч един от друг, те почти не чувстват взаимното си влияние. Когато обаче ги съберете, задействате могъщата сила на електрическото отблъскване, която е толкова по-голяма, колкото те са поблизо. Нещо подобно важи и при магнитите. Съперничащите си животни, които са способни при наличието на благоприятни обстоятелства да се размножават експоненциално, също се нуждаят от такова взаимно отблъскване, което се засилва, когато индивидите попадат в условията на систематичен близък контакт. В природата има такава сила вътрешновидовата агресия, тази е агресията, която е в рамките на един и същ вид. При животните повечето конкурентни конфликти са с представители на същия вид. И как би могло да бъде иначе? Те имат почти съвсем същите местообителища, същите предпочитания към храната, същата любовна естетика, същите места на гнездене и прибиваване, същите пасища и ловни територии. Ако животните се разпръснат, ще имат достатъчно храна и други ресурси за всички, като при все това ще бъдат достатъчно близо, за да могат да се чифтосват. Ако са събрани на едно място, това поражда конфликти и дори и най-силните индивиди са изложени на риска от смъртоносна битка. Разпръсването се постига чрез агресия, но агресия не означава задължително насилие и в действителност рядко стига до такова. Често е достатъчно заплашително да обявите на всички, които биха могли да ви чуят, че това е вашата територия и че няма да допуснете натрапници в нея. Можете също така да патрулирате по границите, като разпръсвате урината и изпражненията си на ясно забележими, стратегически места, или да оставите чрез специфична жлеза и след много търкане и дръщене обонятелен знак за своите собственически претенции. Ако сте мечка гризли, може би ще се опитате да маркирате някои бордови височината, до която можете да достигнете. Когато потенциалният натрапник разбере колко огромен би следвало да сте, щом сте стигнали толкова високо, той ще ви остави предостатъчно пространство. Около 80 знак за процент от всички разреди бозайници са въоръжени със специални отделящи миризма жлези. При газалите те са в предната част на очите, при камилите по врата и краката, при овцете на корема, при някои прасета на глезените, при дивите кози за трогата, при вилоругите антилопи на челюста, при пекарите на гърба, при мускусните елени в предната част па гениталиите, при козите на опашката. Водните плъхове търкат задните си крака по страничната си жлеза и след това ритмично тропат с тях по земята. Гебрилите и дървесните плъхове търкат коремите си направо в земята, като секретира течност от коремните си жлези. Някои видове имат по 5 или 6 вида различни ароматни жлези, разположени на различни места по телата им, всяка от тях предава различна химична прокламация. Котките разпръскват специално титровани количества урина по завесите и тапицерията на мебелите,
В случай, че някой нахалник се осмели да влезе във всекидневната и да се свие на кълбо пред огъня, домашните зайци грижливо оставят купчинки изпражнения, като всяка топчица е обвита в миризмата от анелната жлеза на кръстопътищата в разводника. Те са подобни на ултерите на Хеката по пътищата в Древна Гърция. Някои животни маркират другите с тези миризми, като например плъховете уринират върху тялото на своите партньори, може би като белег на собственост не само над територия, но също така и над индивиди. Само въз основа на миризмите, животните са в състояние да различават мъжки от женски, представители на тяхната група или порода от тези на друга, възрастта, индивидуалната идентичност и сексуалната предразположеност на женските. Учените са започнали да разшифроват основните фрази на този химичен език, може би прости неща от сорта на чужденци. Не преминавайте, отнася се за теб, или свободен мъжки, с добро потекло, желая среща с привлекателна млада женска. Запетая или ако искаш да си прекараш добре, следвай тази следа. Понякога обаче посланието изглежда много посложно. Животните непрекъснато изпращат по обонятелните комуникационни канали невероятно богатство от различни елегантни съобщения, способност, която хората отдавна са загубили. Макар да сме разработили много различни инструменти, все още не сме успели да се върнем в този свят. Ако въпреки всички ароматни предупреждения, които сте оставили, някой все пак дръзне да навлезе в територията ви, понякога е достатъчно само да направите заплашителен жест, да се спуснете към него или да оголите зъби и да изръмжите. Съвсем явно е, че да се влиза в смъртна битка всеки път, когато е налице някакъв малък спор относно юрисдикцията, би било твърде скъпо и за двете страни, и за победителя, и за падналия. По-добре е популацията да бъде разпръсната чрез блъфове, измами и преструвки, както изкресно речива пантомима, представяща какво точно би се случило на натрапника, ако той продължи да упорства в незачитането на вашите въздържани и разумни предупреждения. Възпирането е основният начин, по който се разрешават подобни конфликти по целия свят. Истинското насилие се намира в самия край на спектъра от агресивни възможности. Едно последно средство, както казва Хобс. Природата почти винаги успява да се справи и без него. За да бъдат избегнати недоразуменията, е необходимо да има ясни и недвусмислени споразумения не само относно това, в какво се състои агресията, но също така и в какво се състои подчинението. Типичните жестове на подчинение при бозайниците обикновено са обратни на типичните агресивни жестове: да извъртите очи и така, че да не гледате противника си, да стоите напълно неподвижен, един вид поклоняне, при които предните крака и главата са наведени, а задните части остават високо, да прикриете тези части от тялото си, които обикновено се използват при демонстрирането на заплаха и обръщане на вратните вени или на корема към противника. Все едно го приканвате да ви изкорми. Пантомимата е съвсем ясна. Ето ти корема ми, прави с мен, каквото поискаш. След това почти винаги следва някакъв великодушен жест от страна на победителя. Различните видове имат различни наследствени споразумения относно това в какво се състои и какво символизира подчинението. Борбата е превърната в ритуал, вместо кървава битка има обмен на информация. Тази агресия най-често между мъжки индивиди от един и същ вид в спор за територия или женски е много различна от хищническата агресия, която е насочена срещу индивиди от други видове. Двата модела имат някои общи черти, например оглуването на зъбите, но в единия случай става дума предимно за блафиране, докато в другия всичко е ужасяващо сериозно. Участват различни части на мозъка. При любовно съперничество котките съскат, фучат, извиват гърбовете си, настръхват, вдигат високо опашките си и разширяват зъниците си. Отбележете колко много от тези жестове правят животното да изглежда по-голямо и по-опасно, отколкото е в действителност. Запетая, въпреки това рядко се случва да се наранят сериозно. Генетичната предразположеност да нападате други индивиди от вашия вид, както и да предизвиквате нападения от тяхна страна, има и своята неадаптивна страна. Дори и да печелите всеки бой, все пак рискувате или да бъдете наранен тежко, или някоя малка дръскотина по-късно да се инфектира. Безкръвните ритуали и символичните битки са много по-практични. Хищническата агресия е абсолютната противоположност. Първоначалната й цел е да се приближите колкото се може по-близо до жертвата, още преди тя да е усетила какво точно се случва. Ако трябва, котката е в състояние да се промъква сантиметър по сантиметър, с прибрани назад уши, козината платно прилепнала към тялото, опашката ниско долу. След това скок, убийство и вечеря, всичко това е изпълнено с ненадминато изящество и грация. Няма съскане и фучене. Вътрешновидовата агресия е в основата си шоу, представление, сплашване, принуда,
актьорско майсторство. При нея много рядко се стига до смъртоносни битки. Междувидовата агресия е нещо съвсем друго. Това вече е работа. Плячката може и да се измъкне, но намерението на хищника е да убива. Не са много видовете, които объркват систематично двата модела на агресия. Пародийната битка е основен елемент в театъра на вътрешновидовата агресия. И двете страни извършват необходимите движения, но няма сериозно ранени. Смъртоносните и острозъби пирани, обитаващи реките на Южна Америка, се бият помежду си. Или поне мъжките го правят. Само че никога не се хапят. Ако се хапеха, всички щяха да пострадат. Вместо това те се бутат и блъскат взаимно запашните си перки. Искат да демонстрират агресивност, но не и да окървавят водите. Биещите се секаш стъпват по някаква тънка линия между страха и убийството. Най-често не трябва да забравяме и условията на многобройната група, всички следват линията за удивителна точност. Но като напомнене за това колко тънка е всъщност границата, при много видове вътрешновидовите битки се случват по-често, когато животните са гладни. Един тип поведение прелива в друг. Женската синя чапла чува любовните викове на мъжкия. Възможно е няколко мъжкари да надават зов едновременно към вятъра, или поне така изглежда на пръв поглед. Следвайки повика на сърцето си, тя долита и каца на някой клон в района. Мъжкият веднага започва да я охажва. В момента, обаче, в който тя прояви интерес и се приближи, той внезапно променя намеренията си, става груб, отблъсква я и дори може да се случи да я нападне. Щом обезкуражената женска отлети, той отново започва да я зове неистово, според думите на Нико Тинберген, който пръв описва живота на сините чапли. Ако тя реши да му даде втори шанс и долети отново, той може отново да я нападне. Постепенно стига търпението на женската да не се изчерпа непостоянната срадливост на мъжкия отслабва и той дори може да се окаже готов да сечи в тоса. Той е конфликтен и двойствен. В главата му се смесват секс и агресия и объркването му е толкова голямо, че ако не е търпението на женската, този вид едва ли би могъл да се възпроизвежда. Ако някога е имало птичи кандидат за психотерапия, то нашето предложение е мъжката синя чапла. Подобно объркване в съзнанието обаче се среща при много видове и най-вече при мъжките индивиди. Сред тях има влечуги, птици и бозайници. Изглежда, някои от нервните схеми на агресивността се намират в опасна близост с тези на секса. Проявяващото се вследствие от това поведение се оказва странно познато. Но разбира се, хората не са чапли. Често можете да станете свидетел на тази двойственост, на напрежението между възпирането и освобождаването на агресивните механизми в поведението на едно животно. Става дума буквално за раздвоеност на съзнанието. Случва се едно бойно петле, чието човка и ногти са смъртоносни по средата на конфронтацията да се обърне настрана и да клавне от земята едно камъче, само за да го пусне отново след секунда. Както при хората, така и при животните едно подобно поведение се нарича изместване. Агресивните чувства са отклонени или изместени към някой друг или нещо друго, така че страстите да могат да бъдат освободени, без да предизвикат истинско нараняване. Петлето не се гневи на камъчето, но то му е наблизо и освен това представлява по-безопасна мишена. Мъжките на някои тропически риби използват яркото си отцветяване, за да държат другите мъжки на страна, за да защитят своята територия и своите женски. Самите женски обаче също носят подобна украса. По време на ухажването женската, ако се почувства привлечена от съответния мъжкар, се освобождава от обичайните си белези на подчинение и готовност да избяга и обявява любовните си намерения чрез друга демонстрация, която обаче твърде много прилича на агресивната поза на мъжките. При някои видове, мъжкият изпада в ярост, а може би и в малко объркване. Той залпово отговаря със собственото си отцветяване, като страховито бие водата с опашка и връхлите върху нея. Но както показва знаменитото изследване на Конрад Лоренц, той всъщност не я напада. Ако го направи, ще остави по-малобройно потомство. Вместо това, като се разминава на косъм с женската, той продължава напред и напада някого други го обикновено мъжкия от съседната територия, който по това време най-често си гледа собствената работа и невинно поглъща водорасли. В крайна сметка всичко утихва. Нашият герой вече нито напада съседа си, нито заплашва женската. Видът ще бъде продължен. В случая вместо агресията да бъде изместена от един страховит противник към по-безобидна цел, става общо взето обратното. Този вид пренасочване също е силно разпространен. И отново жестовете, позите и демонстрациите, свързани с секса, са много подобни на тези на агресията. Възможно е да се получи объркване.
Един вълк обикновено поздравява друг вълк, като сключва челюсти около неговата му цуна. Много други бозайници постъпват по същия начин. Хората, които се занимават с опитомяването на диви животни, обикновено се стряскат, когато се окажат пасивната страна на един такъв поздрав. Вълкът се изправя на задните си крака, поставя предните си на раменете на учения и леко захапва главата му. Просто това е неговият начин да демонстрира приятелските си чувства. Ако сте животно, което не може да говори, то така сте в състояние да предадете едно много ясно послание: виждаш ли ми зъбите? Чувстваш ли ги? Мога да те нараня, наистина мога. Но няма, защото те харесвам. Тук отново разделителната линия между агресията и привличането е много тънка. Когато шимпанзетата са заети с това, което хората биха определили като доста грубиянско поведение, лицата им добиват едно характерно игрово изражение, което да покаже, че в случая тази бойна гимнастика се явява само игра. Демонстрациите на ухъжващите чайки често са описвани като страх и враждебност или склонност към нападение и бягство, които са изразени по начин, който ги отрича. При жравите се наблюдава една особена церемония на примирение, при която мъжкият отваря крила, увеличава размера си, издига човката си. И тогава, докато все още е в заплашителна поза, внезапно се обръща на стана, излагайки непоказ уязвим и лесно различим обект от своята анатомия, може би страничната или задната част на главата си. Тази пантомима може да бъде изиграна няколко пъти и да включва освен това нападение срещу парче дърво или нещо друго, което е наблизо. Посланието, което се съдържа в нея, е съвсем ясно. Аз съм голям и страшен, но не за теб, за другите, за другите, за другите. Лява двойна английска кавичка. Може би такъв е произходът и на усмивката. Оголването на зъбите също носи послание: мисля, че си храна, или поне внимавай с мен. Но на символичния език на животните този сигнал може да бъде смекчен и променен: макар ти наистина да си храна и макар да съм добре екипиран, за да те изям, все пак можеш да бъдеш сигурен с мен. По целия свят, в буквално всяка човешка култура, усмивката изразява симпатия и добронамереност, с някои нюанси, които предават от сянка на нервност или почтително отношение. По целия свят, в почти всяка човешка култура, в цивилния и във военния живот, при ръкостискания, махвания, поздрави между конни силкски войни, поздрави към Цезар и към Хитлер, при поздрав на повисш офицер или при избогуване, ние хората предлагаме като приветствие дясната си ръка, като демонстрираме от безопасно разстояние, че не сме въоръжени и следователно не представляваме заплаха. Когато си имате работа за един вид, който още от най-ранните си години има склонност към тоягите, ножовете, копията и брадвите, тази информация може да се окаже важна. С някои малки изключения, животните не изглежда първо да обмислят съзнателно какво да правят в дадена ситуация и едва след това, след като са претеглили различните алтернативи, да гласуват в полза на агресията. Това е твърде бавен процес, който ще попречи на оцеляването в сложния биологичен свят. Вместо това животното усеща заплахата или плячката и отговаря в рамките на десети от секундата. Задейства се сложен набор от физиологични реакции, в кръвта се отделя адреналин, крайниците се сгъват. Тези механизми присъстват неизменно в животните в режим на готовност и очакват сигнала, който ще ги отприщи. В нервната архитектура на бозайниците има предварително заложени схеми на агресия и хищничество. Когато стимулирате с ток определена част от мозъка на една самотна котка, тя веднага започва да дебне някаква въображаема плячка. Изключете апарата и тя ще започне да се протяга и да си ближа лапите. Един плъх, който обикновено просто не обръща внимание на мишките, ще се превърне, стига да пуснете електрически ток през точно определена зона от неговия мозък, в обезумял убиец, в изцяло отдадена и безмилостна машина за убиване на мишки. Има си причина стимулираните нервни схеми да бъдат там. При нормални обстоятелства те ще бъдат възбудени от някакъв дразнител от външния свят, движение, миризма или звук, които предизвикват електрически импулси, тогава мозъчните механизми за агресия или хищничество ще се включат. Когато им предложите сочен кокал, все още покрит с месо, дори и двуседмични полета започват да ръмжат и лаят. Сухата кучешка храна не може да предизвика подобна предварително програмирана реакция. Хората също притежават такива механизми. Понякога някоя дефектирала схема може да се включи при най-малкия външен стимул или дори при липса на такъв. Сякаш всички ние, птици и животни, но най-вече мъжките индивиди, се разхождаме наоколо, нарамили по едно контролно табло с комплект от бутони. Таблото е на видно място и всички могат го достигнат, дори ние самите можем да го достигнем, така да убиваме хъс,
което е едно от основните качества на професионалните спортисти. Когато бъдат натиснати, бутоните отприщват набор от силни, страстни и понякога смъртоносни реакции, които обикновено са държани под стриктен контрол. Показано по този начин, може би ще ви се стори странно, че природата е оставила тези бутони толкова на открито, толкова достъпни, толкова уязвими за злоупотреба. Един вид светулки канибали наподобяват цвета и честотата на сигналите ела насам на друг вид, поглупави светулки. Така те натискат любовния бутон на наивните насекоми, които си представят знойни женски там, където всъщност ги очаква една зейнала паст. За да примамят незаинтересуваните или своеволни женски за чифтосване, мъжките от много видове често са готови да натиснат бутони с съвсем различно предназначение. Като например хранене, защита, страх пред лицето на агресията или грижа за малките. Те биха могли да симулират кратка заплашителна атака, да плачат като бебета, да наподобят тревожен сигнал, да подскачат на един крак, все едно са ранени, или, при пълните, да кълват по земята, все едно са намерили храна. Лява двойна английска кавичка. Без оглед на какви той да било скрупули, те ще използват всяко средство, което би проработило. В много култури младите мъже се опитват да натиснат достъпните бутони на сексуалността, може би като предлагат изцяло неискрени обещания за вярност и отдаденост или се предизвикват взаимно към бой, като единият се подиграва със смелостта на другия, или пък със сексуалното поведение на неговата майка. Ползата тези бутони да са толкова достъпни, би трябвало да е по-голяма от рисковете. Въпреки това липсата на гъвкавост при подобни лесни за провокиране реакции би трябвало да предизвикват тревога. Тези модели на поведение също са закодирани в нуклеиновите киселини. В АГТЦ архивите съществува педантичен опис на всяко заплашително замахване, на всяка отсянка в позата, която изразява подчинение. След като това е така, бихте могли да очаквате вариативност в стила или интензитета на агресията при различни индивиди от един и същ вид, което си е практика. Ако вземете една популация от мишки и започнете да кръстосвате от една страна само агресивните, а от друга само миролюбивите, в крайна сметка ще получите две породи с съвсем различен темперамент. Това няма да се дължи на практиките по отглеждане на малките, тъй като потомците на агресивни родители стават агресивни, дори и да бъдат откърмени от миролюбиви майки. Обратното също е вярно. Всеизвестно е, че чрез изкуствена селекция кучкарите се създали нервни, раздразнителни и свирепи породи, например ротвайлерите и питбулите, както и приятелски настроени, миролюбиви породи, които често се оказват безполезни като кучета-пазачи, например кокер-шпаньолите. В случая с агресията при мишките и кучетата наследствеността често се оказва посилна от домашната обстановка. При хората ситуацията може би е различна, или пък двете влияния биха могли да се с равна сила. Дясна кръгла скоба. Почти всички социални бозайници са организирани на групи, съставени от женски, често с роднински връзки, и техните малки. Следва да се отбележи, че мъжките, които иначе отсъстват, винаги са там, когато женските са разгонени. Те могат да отделят твърде много време на това да доминират, да се бият и да се чифтосват, но когато нещата опрат до социалната структура и до отглеждането на малките, тяхното присъствие често е сведено до бледа сянка. В обичайния случай малките израстват със своята самотна майка. Сред изключенията от това правило са шимпанзетата, горилите, гибоните, дивите кучета и може би вълците. Както и макар и далеч не винаги хората. При умерени и полярни климатични условия е разумно малките да се родят през пролетта. По този начин ще имат на свое разположение остатъка от пролетта, лятото и есента. И едва тогава ще им се наложи да се сблъскат с трудностите на зимата. И ако периодът на бременността е кратък, другата алтернатива е да е около една година, тогава чифтосването също ще стане през пролетта. Вероятно е отнело големи периоди от еволюционно време да бъдат изградени биологични часовници в животните, които да стимулират репродуктивните механизми в правилния момент през пролетта и да ги възпрепятстват през останалото време от годината. Естественият подбор е предоставил широк набор визуални, ароматни, аудио и други знаци, които да информират незаинтересуваните. В стандартния случай, мъжкари за иначе незабележимия факт, че навсякъде около тях яйчниците произвеждат яйцеклетки. Сексуалното внимание през останалото време се явява най-вече ненужно усилие, то служи, за да свърже мъжкия и женската в един вид, където и двамата са необходими, за да отгледат малките. И така, женската е снабдена с някакъв вътрешен календар, който може би се задейства от дължината на деня, както и с редица сигнали и набор от видове поведение,
изкусителни феромони и съблазнителни пози. Например, когато настъпи сезонът на любовта, тогава подаден знак се каш активирани от някакъв декартовски часовник и двата пола полудяват от страст. Ако чифтосването стане през пролетта, тогава и съперничеството на мъжките за вниманието на женските също трябва да е в най-високата си фаза по същото време. И ако животът на елените зависи от части от тяхната скорост и от способността им да се отбраняват, когато бъдат нападнати от хищник, то вътрешновидовите състезания за сила, скорост, издръжливост и стратегия, които се разиграват между мъжките, в крайна сметка облагодетелстват не само гените на победителя, но и целия вид. Това е ритуална битка, която почти никога не води до нечия смърт. Целта на упражнението веднага става ясна, когато сърната се отдаде на спечелилия борбата. Големият брой такива драми в продължение на много поколения позволяват на елените да останат в крачка с наследствените подобрения в, да кажем, ловните способности на вълците. При много хищни видове животните ловуват заедно. Плячката или бива въвлечена в засада, или бива изтощена с непрекъснати лъжливи нападения. Изоставащите от стадото индивиди, обикновено младите, старите или слабите, биват изолирани от останалите. Хищниците биха могли да разработят схема на различни смени. Тези от група 1 правят само лъжливи нападения, докато тези от група 2 тичат редом с тях и са готови да ги сменят, щом се уморят. Кооперирането правило е много по-ефикасен и благодарение на него хищниците са в състояние да повалят животни, които са по-големи от тях самите. Членовете на ловните групи имат своя етика, независимо какви разпри има между тях, те са оставени на страна, докато са на лов. За тях също политиката спира на границата на водата. В групата функционират набор социални правила, които са по-различни от тези извън нея. Има само една крачка между това да нападнеш животно от друг вид и това да нападнеш непринадлежащо към групата животно от твоя собствен вид. Това е валидно както за лавовете и кучетата, които ловуват на групи, така и за мравките и пингвините, които не го правят. Те се държат така, все едно има някаква специална лоялност, която е запазена само за членовете на групата. Всички останали са обект на подозрение и враждебност, дори и да са близки индивиди от същия вид. Това явление не е запазено само в рамките на ловните групи. То е факт от живота на повечето социално организирани птици и бозайници. Етноцентризмът се свежда до убеждението, че нашата група, която и да е тя, е в центъра на всичко, което е добро и истинско, в центъра на обществената вселена. Единствено ние правим нещата така, както трябва да бъдат направени. Ксенофобията е страх и омраза към чуждите. Тяхното поведение е погрешно, странно и отвратително. Те не уважават живота по същия начин, по който го правим ние. И при всички положения основната им цел е да ни причинят зло. Отново стигаме до познатото ние срещу тях. Етноцентризмът и ксенофобията са изключително често срещано явление сред птиците и бозайниците, макар и да не са неизменно нравило. Ятата от мигриращи птици, например, са напълно отворени за всички от същия вид. Ако се сблъскаме с непознат, който иска да причини зло и на двама ни, тогава вече имаме мотивацията да забравим за всички различия между нас и заедно да се разправим с общия враг. Шансовете ни като отделни индивиди и като група да преживеем нападението силно се повишават, ако успеем да се обединим със своите събратя. Съществуването на общ враг може да действа като могъща обединяваща сила. Общите врагове карат обществената машина да мърка. Групите, които са предразположени към ксенофобична параноя, могат да имат предимство при сплотяването в сравнение с други групи, които имат по-реалистично и безгрижно отношение. Ако преувеличите заплахата, поне ще сте успели да намалите напрежението вътре в групата. И ако външната опасност се окаже по-сериозна, отколкото лично вие сте преценили, все пак ще бъдете по-добре подготвени за нея. Докато обществената цена остава в разумни граници, това може да се окаже една успешна стратегия за оцеляване. Така че има нещо заразно в ксенофобията. Дори и сред такива животни, които имат малко врагове, след като стигнат до зряла възраст, например делфините или вълците, малките продължават да са уязвими. Необходими са специални мерки за тяхната защита. Възрастните делфини, например, никога не се отдалят от своите малки. През първите няколко месеца от живота си вълчетата са предпазливи и страхливи. Много от малките просят храна с визуални сигнали, а не с звуци, за да не привличат ненужно вниманието на хищниците. Тези мерки са полезни както за оглед междувидовото, така и в контекста на вътрешновидовото насилие. Като се има предвид колко много живеещи на групи животни нападат членове на други групи, попаднали на тяхна територия, малките имат всички основания да се пазят от непознати.
При антилопите гну африкански вид, който страда от нападенията на всевъзможни хищници, малкото е в състояние да се изправи несигурно на крака само няколко минути след раждането си. Само след още 5 минути то може вече да следва майка си, а след едно денонощие да не изостава от стадото. Антилопите гну растат бързо. При други животни, сред които хората са най-поразителният пример, новородените се появяват абсолютно безпомощни. Ако бъдат изоставени от своите родители, те ще загинат в рамките на няколко дни, дори и без намесата на хищници. Майката гну не трябва да прави много жертви за своите малки, за изключение на това да ги оставя да сучат. Човешките майки, както и червеношияките, вълчиците и женските маймуни, да споменем само някои, трябва да разработят сложен поведенчески репертуар, ако искат да въобще да има следващо поколение. При повисшите бозайници, тези специални дейности могат да продължат с години или дори с десетилетия, преди подрастващите да се развият почти напълно. За да бъде направена толкова голяма инвестиция, трябва да има и сравнима по своя размер полза. Дългото детство на висшите бозайници се свързва с по-големите им мозъци и с необходимостта малките да бъдат обучавани. Това освобождава младите индивиди от относителното неудобство да имат единствено предварително програмирани генетични знания. При много животни има един ранен период от техния живот, през който те дълбоко и безвъзвратно научават много неща. Това е времето, например, когато едно пате е готово да следва всичко около себе си, което се движи като мама, дори да става дума за някой брадясел, учен в областта на животинското поведение. Това се нарича отпечатване. Част от него може да се отнесе още към периода преди раждането. Преди да се излюпят, пътетата запаметяват гласа на този, който ги мати, и му отговарят с писукане от вътрешността на яйцето. Ако някой човек говори на яйцата по време на тяхната инкубация, именно на неговия глас ще отговарят пиленцата, след като се излюпят. Отпечатването може да включва заучаването на повик, на песен, на миризма, на форма или на предпочитание към определена храна, и се придружава от дълбока емоционална връзка. Тази информация се запечатва в паметта за цял живот. Подобни звуци, миризми и гледки се асоциират с храна, топлина, любов и сигурност в един свят, който често е враждебен. Агнетата, пилетата и гаситата трябва да са в състояние да разпознават и следват своята майка. Всяка грешка се наказва със смърт. Не следва да се учудваме, че отпечатаното остава за цял живот. Предразположението да запаметите тази информация е програмирано във вашата ДНК и е обект на много строги ограничения. В някои случаи отпечатването може да стане единствено в точно определен период от един или два дена, и никога повече. Специфичната информация обаче, която остава така неизличимо запечатена в съзнанието, зависи от околната среда и първите преживявания и поради това е различна при всяко животно. По този начин малкото може да получи в общия случай от своите родители някакво знание, което е придобито твърде наскоро, за да може да е било вписано в последното издание на нуклеиновите киселини. Една нефокусирана наклонност към етноцентризъм и ксенофобия може да бъде изведена като необходимост при всяко едно поколение. Възможно е групите, към които трябва да бъде насочена вашата лоялност, както и тези, които заслужават вашето специално презрение и омраза, да се променят в интервала между две поколения. Отпечатването е средството, чрез което общите наклонности се вместват в практичната политика и се явява форма на обучение. Механизмите са в пълна готовност и очакват този, който знае как точно да ги използва. Младите животни имат почти картинна памет. Те обаче не разполагат с критически способности. Те са готови да повярват на всичко на каквото и да бъдат научени. Както ни напомня примера на процесията от патета, които любовно се клетушкат след етолога, отпечатването може да доведе при някои безскрупулни повисши животни до злоупотреба. Малките искат толкова много да научат кого точно трябва да обичат и кого да мразят. Ако регулярно ароматизирате зърната и влагалищата на кърмещите женски плъхове, кърмилните резервуари, както ги наричат учените, с миризма на лимон, то когато мъжките от котилото пораснат, те ще бъдат привлечени най-вече от ухащи на лимон женски, като ще пренебрегват тези за естествен аромат, макар да са подостъпни и готови за чифтосване. Отпечатването на тази миризма в тяхното съзнание показва до каква степен ранните преживявания могат да се отразят на по-късните сексуални предпочитания и поведение. Всичко много прилича на един стих от песен, който гласи следното: «Искам момиче точно като това, за което се ожени стария ми татко». И все пак хората не са плъхове.
При дълго детство и ефикасно отпечатване на информация, животните могат да направят цялостни промени в своето поведение и да се приспособят към променлива околна среда. Възможно е това да стане не за цяла геологична епоха, а в рамките само на няколко поколения. От друга страна, това още посилно обвързва майките и техните малки. Появява се нещо близко до любовта. Това също така означава, че различни групи от един и същ вид могат да имат съвсем различни модели на поведение, които да са им били предадени от предходните поколения, дори и групите да са на практика идентични от генетична гледна точка. Стратегията на дългото детство и раното обучение въвежда един нов елемент – културата. Човешкият живот започва с надпревара, в която един е изправен срещу стотици милиони. Устремилите се напред сперматозоиди са конкурентни още от самото начало. И все пак крайната цел на това съперничество е едно коопериране от най-интимен вид. Двете клетки се сливат изцяло. Те обединяват генетичния си материал. Две много различни същества стават едно. Актът на създаване на човешко същество включва изключително странна смес от противоположности и отчаяна борба с минимални шансове за успех и толкова съвършено единение, че отделните идентичности на партньорите изчезват. Би било непоследователно за едно същество, което е било породено от жестоко съперничество и е започнало с съвършено коопериране, да отрече едното от тези две явления. В пътищата на природата, пише Марк Аврели, няма да намерите зло. Животните са агресивни, не защото са жестоки, брутални или зли. В последното няма почти никакво основание, защото едно от такова поведение осигурява храна и защита от хищници, защото разпръсва популацията и предотвратява пренаселеността, защото има адаптивна стойност. Агресията е стратегия за оцеляване, която се е развила, за да служи на живота. Тя съществува особено при приматите ведно с състраданието, алтруизма, героизма и нежната, самопожертвователна любов към малките. Това също са стратегии за оцеляване. Да бъде елиминирана агресията, би било глупаво, а освен това и непостижима цел, защото тя е заложена твърде дълбоко в нас. Еволюционният процес се е погрижил да постигне правилното ниво на агресия нито твърде много, нито твърде малко, както и да ни снабди с подходящите контролни механизми. Появили сме се от една кипяща смес от противоречиви наклонности. Не би трябвало да се очудваме тогава, че в нашата психика и политика неизменно присъства едно подобно напрежение между противоположностите.